Пета глава. Едно. Седнал отново в тъмната си спалня, където през прозорците проникваше само фосфорната светлина от снежната буря, Лавел напрегна ума си и достигна психичните реки на злото, които кръстосваха нощния град. Магиосническата му сила в момента бе не само отслабнала, беше напълно изтощена. Извикването на полтергайст и задържането му под контрол, каквото току-що бе направил за демонстрацията пред Джак Досън, е един от най-изтощителните обреди на черната магия. За нещастие полтергайстът не можеше да се използва, за да бъдат унищожавани враговете. Полтергайстите са просто дяволити, в най-лошия случай непослушни, духове, но не са зли. Ако бокорът, който е успял да ги овладее, се опита да ги използва, за да убие някого, те биха могли да се освободят от магията му и да насочат енергията си срещу него. Все пак, когато се използват само за да покажат каква е силата на Бокора, полтергайстите дават внушителни резултати. Скептиците стават вярващи. Смелите омекват. След като са били свидетели на работата на полтергайстите, вече вярващите във водотой в свръхестественото се довеждат до състояние на смирени послушници, уплашват се и стават покорни слуги, готови да изпълнят всичко, което Бокорът поиска от тях. Люлеещият се стол на Лавел проскърца в тихата стая. Той се усмихваше и усмихваше в тъмнината. Енергията на злото се стичаше от нощното небе. Лавел, получателят, скоро преливаше от сила. Въздъхна, защото бе подновен. Не след дълго забавлението започваше. Клането. Две. Пени седеше на леглото си и слушаше. Звукът отново долетя. Стъргане, съскане. Тихо тупване, слабо изштракване, ново тупване. Далечен шум от тракане и разместване. Беше далече, но се приближаваше. Запали нощната си лампа. Малкият кръг светлина беше топъл и добре дошъл. Дейви продължаваше да спи необезпокоен от особените звуци. Тя реши за сега да го остави да си спи. Можеше да го събуди бързо, щом се наложи, а само с един вик би довела Леля Фей и Чичо Кит. Дрезгавият вик прозвуча отново, слаб, макар не колкото преди. Пени стана от леглото и отиде до тоалетката, която лежеше в сенките, отвъд кръга светлина на нощната лампа. В стената над тоалетката, на около 30 см под тавана имаше отвор за отоплението и климатичната инсталация. Тя наведе глава и се вслуша в потайните далечни звуци, сега се убеди, че идваха през шахтите в стените. Изкачи се на тоалетката, но отворът оставаше още на 30 см над главата й. Взе възглавницата от леглото си и я сложи отгоре. После добави отгоре и двете дебели възглавници от столовете край прозореца. Почувства се много умна и досетлива. Стъпи пак горе, повдигна се на пръсти и успя да допре ухо до решетката, с която бе покрит отворът. Беше си мислила, че духовете бяха из другите апартаменти или по стълбището, някъде надолу в сградата, и шахтите само пренасят шумовете им. Сега стресната осъзна, че по тях се носеха не само звуците на духовете, но и самите те. Ето как смятаха да влязат в спалнята, не през вратата или прозореца, не и през някой въображаем тунел зад килера. Бяха в шахтите за отоплението и се придвижваха из сградата, въртяха се и се обръщаха, промъкваха се и пълзяха, бързаха по хоризонталните тръби, катереха се с мъка по отвесните, но упорито идваха все по-близо и по-близо с същата увереност, с която се издигаше и топлият въздух от огромния котел долу. Разтреперена, стракащи зъби, обладана от страх, на който не искаше да се поддава, Пени опря лице до решетката и надникна през пролуките в шахтата. Мракът там бе дълбок, черен и плътен като в гроб. 3. Приведен над кормилото, Джак огледа снежната улица пред себе си. Предното стъкло се заледяваше. Тънка, млечно-бяла ледена коричка се бе образувала по край изолацията и пълзеше навътре. Чистачките бяха обвити с сняг и прескачаха през ледените бучки. До края ли е пуснато това идиотско отопление? Попита той, макар че усещаше топлите вълни по лицето си. Ребека се наведе и провери копчетата му. До края. Трябва да е станало по-студено след мръкване. Сигурно е минус 12 градуса. Но е по-студено, ако се отчете и леденият вятър. Колони от снегорини се движеха по главните улици, но явно им беше трудно да се справят с виелицата. Снегът валеше непрестанно и бе толкова дебел, че не позволяваше да се види по-далече от една пресечка. Още по-лошо, силният вятър трупаше снега на преспи, които се образуваха по настилката само минути, след като отминеха снегорините. Джак очакваше,
че ще достигне бързо сградата на Джеймисонови. По улиците почти нямаше друго движение, което да му пречи. Освен това, макар че нямаше отличителни знаци, колата му бе снабдена с сирена. Беше прикрепил и мигащата червена аварийна светлина в края на карусерията, за да си осигури предимство пред малкото останали коли. Смяташе, че ще държи Пени и Дейви в ръцете си след 10 минути. Вече стана ясно, че пътят ще му отнеме два пъти повече време. Всеки път, щом се опиташе да засили малко, колата започваше да поднася въпреки веригите за сняг. По-бързо щяхме да стигнем пеша. Ядоса се Джак. Ще стигнем на време, успокояваше го Ребека. А ако Лавел вече е пристигнал? Не е. Разбира се, че не е. После ужасна мисъл го осени. Той не искаше да я изрече, но не можа да се спре. А ако се е обадил от Джеймисонови? Не е било оттам. Но Джак бе рязко обладан от тази страховита възможност и не можа да преодолее мрачния си стремеж да говори, въпреки че самите думи му носеха нови зловещи образи. А ако ги е убил всички? Обезобразени трупове. Убил е Пени и Дейви. Очи, изтръгнати от очните ябълки. Убил е Фей и Кит. Прегризани гърла. И тогава се е обадил оттам. Отхапани върхове на пръстите. Обадил се е от самия апартамент, по дяволите. Отпрани устни, висящи уши. Докато е стоял над труповете им, тя се бе опитала да го прекъсне. Сега изкрещя. Престани да се изтезаваш, Джак. Ще стигнем на време. Откъде, по дяволите, знаеш, че ще пристигнем на време? Сърдито кресна той, без да е сигурен защо се сърди на нея, просто се нахвърляше върху и, защото тя му беше под ръка, защото не можеше да се нахвърли върху Лавел или върху времето, което го бавеше и защото трябваше да се нахвърли върху някого, върху нещо или да полудее напълно от напрежението, което се натрупваше в него като допълнителен волтаж, вливащ се във вече презаредена батерия. Не можеш да знаеш. Знам, настоя с спокоен глас тя. Просто карай. По дяволите, престани да се държиш като настойник. Джак. Хванал е децата ми. Даде газ прекалено рязко и колата веднага поднесе към десния бордюр. Опита се да оправи посоката и завъртя кормилото наляво, вместо да го обърне в посоката на поднасянето и още докато се досещаше за грешката си, колата започна да се върти и за миг се понесоха странично. Джак изпита в стомаха си неприятното чувство, че ще се ударят в бордюра с висока скорост и ще се преобърнат, но заедно с пързаленето колата продължи да се върти около оста си, докато не направиха пълен обратен завой, 180 градуса, половината обиколка на окръжността. Сега леденото предно стъкло бе обърнато към мястото, откъдето бяха дошли, но продължиха да се въртят, като на въртележка, докато колата спря малко преди да е описала пълен кръг. Стръпка, предизвикана от представата какво би могло да им се случи, но съзнавайки, че не може да губи време в размишления за отърваването им, Джак потегли отново. Държеше кормилото още по-внимателно и натискаше гъста леко и предпазливо. Нито той, нито Ребека бяха проговорили по време на голямото завъртане, дори не успяха да извикат от учудване или страх, и двамата не казаха нищо още една пряка. Извинявай, обади се той. Няма за какво. Не трябваше така да ти се сопвам. Разбирам те. Това е от тревога. Все още се тревожа. Което не е извинение. Това беше глупаво. Няма да мога да помогна на децата, ако убия и двама ни преди да стигнем у Фей. Разбирам какво преживяваш. Тя говореше по-нежно и отпреди. Няма нищо. И всичко ще бъде наред. Той знаеше, че тя разбира всички сложни мисли и чувства, които го измъчваха и едва не го разкъсваха. Разбираше го по-добре, отколкото би го разбрал обикновен приятел, по-добре и от любовница. За тях можеше да се каже нещо повече от това, че си подхождат, мислите, възприятията и чувствата им бяха в пълна хармония, в физически и психологически синхрон. Отдавна не бе чувствал някого така близък, като част от себе си. От 18 месеца всъщност. От смъртта на Линда. А може би не беше чак толкова дълго, като се имаше предвид, че не бе очаквал някога да му се случи пак. Хубаво беше, че няма да бъде повече сам. Почти стигнахме, нали? Попита тя. 2-3 минути, отвърна той, приведен над кормилото и загледан притеснено в хлъзгавата, снежна улица.
Чистачките, дебело обложени след, стържеха шумно назад-напред и махаха все по-малко от снега. 4. Лавел се изправи от люлеещия се стол. Моментът да осъществи психически контакт с малките убийци, които бяха излезли от ямата и сега се промъкваха към децата на Досън, бе дошъл. Без да пали каквато и да е лампа, Лавел отиде до гардероба, дръпна едно от горните чекмеджета и извади шепа копринени ленти. Приближи се до леглото, остави лентите и свали дрехите си. Седна гол в края на леглото и завърза лилава лента за десния си глезен и бяла, за левия. Дори в тъмното различаваше лесно цветовете. Превърза гърдите си с дълга алена лента, точно над сърцето. Жълто сложи на челото си. Зелено около дясната си китка, черно около лявата. Лентите бяха символични връзки, които щяха да го подпомогнат да установи тесен контакт с убийците от ямата веднага, щом свършеше току-що започнатия ритуал. Нямаше намерение да поеме контрола над тези демонични същества и да направлява движенията им. Дори да искаше, не би могъл да го направи. След като бяха призовани от ямата и изпратени след жертвата си, убийците следваха собствените си прищевки и свой план, докато не се правеха с набелязаната жертва. После, след убийството, биваха призовани обратно в ямата. Това беше целият контрол, който той имаше над тях. Лавел използваше ритуала с лентите, за да може непосредствено да участва в удоволствието от клането. Психично обединен с убийците, той щеше да вижда през очите им, да чува през ушите им, да чувства чрез демонските им крайници. Когато острите им като бръснач ногти се впиеха в Дейвидосън, Лавел щеше да почувства плътта на момчето в собствените си ръце. А когато зъбите им се впиеха във вратната вена на Пени, Лавел щеше да почувства топлото и гърло до своите устни, щеше да вкуси от макарената сладост на кръвта й. Мисълта за това го накара да затрепери от възбуда. Ако Лавел бе изчислил правилно времето, Джак Досън трябваше да пристигне в апартамента на Джеймисонови точно когато децата му щяха да бъдат разкъсвани. Детективът трябваше да завари как глутницата се спуска върху Пени и Дейви. Макар че би се опитал да ги спаси, щеше да открие, че малките насилници не могат да бъдат прогонени или убити. Щеше да бъде принуден да стои там безсилен, докато скъпоценната кръв на децата му се плиска по него. Това беше най-хубавото. Да. О, да. Лавел въздъхна. Потрепна от радостното очакване. Шишенцето котешка кръв беше на нощното му шкафче. Той навлажни върховете на два пръста и постави червени точки на всяка от бузите си, навлажни ги отново и обагри устните си. После със същата кръв нарисува малък уеле върху голите си гърди. Протегна се по гръб на леглото. Загледан в тавана, започна бавно да припява. Скоро умът и духът му се пренесоха. Истинските психични връзки, чието символ бяха лентите, се осъществиха успешно и той вече се намираше заедно с демоничните си същества в отоплителните шахти на сградата на Джеймисонови. Съществата се намираха само на два завоя и на 3-4 метра от края на шахтата, който водеше към спалнята за гости. Децата бяха близо. По-близо от двамата беше момичето. Лавел можеше да усети присъствието и също като малките убийци. Близо. Много близо. Още един завой на тръбата, после права отсечка и последен завой. Близо. Времето бе дошло. 5. Както бе изправена върху тоалетката и загледана в шахтата, Пени чу глас от стената, от съседна част на отоплителната инсталация, но вече не така далече. Беше крехък, шепнещ, студен и дрезгав глас, който превърна кръвта във вените и в ледена киша. Гласът каза: «Пени! Пени!» Тя едва не падна в бързината си да слезе от тоалетката. Изтича до Дейви, сграбчи го, разтърси го. Събуди се! Дейви, събуди се! Той не беше спал много, не повече от 15 минути, но въпреки това бе замаян. Идват, припряно каза тя. Идват. Трябва да се облечем и да се махнем от тук. Бързо. Идват. Тя нададе вик към Леля си Фей. 6. Апартаментът на Джеймисонови беше в 12-етажна сграда на странична улица, през която още не бяха минали снегорините. Настилката бе покрита с повече от 15 см сняг. Джак подкара бавно и първите 20 метра се придвижваше добре, но тогава колела потънаха в скрита преспа, която изцяло бе покрила една дупка. За миг той си помисли, че са заседнали, но после направи маневра на предна и на задна скорост и колата се свободи.
Когато изминаха две трети от пътя до пресечката, той натисна спирачката и колата спря пред сградата. Отвори вратата си и бързо излезе. Арктическият вятър го удари с силата на паренчук. Наведе глава и заобиколи колата, като едва виждаше пред себе си от снежните кристали, които вятърът вдигаше от земята и запращаше в лицето. Когато се изкачи по стълбите и влезе в фоайето през стъклената врата, Ребека вече бе там. Показваше значката и удостоверението си на уплашения портиер. Полиция. Беше едър човек на 50-ина години с бяла като снега отвън коса. Седеше на малко бюро до двата асансьора и пиеше кафе. Трябва да е бил дневна смяна, който сега замества редовния човек от нощната или да е съвсем нов, защото Джак никога не го бе виждал във вечерите, когато бе идвал да прибере децата. Какво има? Попита портиерът. Случило ли се е нещо? В сграда като тази хората не са свикнали нещо да не е наред, беше подвукласна във всяко отношение и само възможността за нещо извънредно накара портиера да пребледнее, и лицето му стана почти като косата. Джак натисна бутона на асансьора и съобщи. Отиваме в апартамента на Джейми Санови. 11-ият етаж. Знам на кой етаж са. Портиерът бе така смутен, че се блъсна в бюрото, като се изправяше, и едва не събори кафето си. Но защо? Автоматичната врата на един от асансьорите се отвори. Джак и Ребека влязоха. Джак подвикна на портиера. Донесете ни служебния ключ за там. Моля се на Бога да не ни трябва. Защото ако ни трябва, помисли си, това ще значи, че никой не е останал жив в апартамента, за да ни пусне. Вратата се затвори. Асансьорът тръгна. Джак посегна под пълтото си и извади пистолета. Ребека също извади своя. Таблото над вратата показа, че са стигнали до третия етаж. Пистолетите не са могли да помогнат на Доминик Карамаза, разтреперено промълви Джак, като гледаше своя Смит и Уесън. Четвърти етаж. Така или иначе няма да ни трябват пистолети, забеляза Ребека. Стигнахме тук преди Лавел. Знам, че е така. Но увереността бе изчезнала от гласа й. Джак знаеше защо. Пътуването от нейния апартамент до тук им бе отнело цяла вечност. Изглеждаше все по-малко вероятно да са дошли на време. Шести етаж. Защо асансьорите в тая сграда са толкова идиотски бавни? Възмути се Джак. Седми етаж. Осми. Девети. Движи се, по дяволите. Заповяда той на асансьора, като че ли той би го послушал. Десети етаж. Единайсети. Накрая вратите се отвориха и Джак мина през тях. Ребека вървеше наблизо. Единайсетият етаж бе тих и изглеждаше така обикновен, че Джак се изкуши да изпита надежда. Моля те, Боже, моля те. На етажа имаше 7 апартамента. Джейми Санови живееха в един от предните два. Джак отиде до вратата и ми застана до нея. Лявата му ръка бе свита и прибрана отстрани, а дясната, с пистолета, бе близо до лицето му, с засега насочено право към тавана долу, което обаче можеше за секунда да се спусне. Ребека застана от другата страна, право срещу него, в подобна поза. Нека бъдат живи. Моля те. Моля те. Срещна погледа на Ребека. Тя му кимна. Бяха готови. Джак почука на вратата. Седем. В пълната със сенки стая Лавел дишаше забързано и тежко на леглото. Всъщност, пуфтеше като животно. Ръцете му бяха сгънати отстрани, пръстите извити и стегнати, като орлови ногти. Повечето време ръцете му бяха неподвижни, но сегистогис се размахваха буйно, като нанасяха удари във въздуха или се забиваха силно в чершафите. Трепереше почти постоянно. От време на време се мяташе и свиваше като поразен от електричество. При тези случаи цялото му тяло се вдигаше над леглото, после тежко падаше и пружините на матрака сърдито скърцаха. Изпаднал в дълбок транс, той изобщо не усещаше спазмите. Беше се взрял право нагоре, с широко отворени очи, почти без да мига, но не виждаше тавана или нещо друго наоколо. Пред него имаше други неща, в друга част на града, където зрението му бе пленено от жадна глутница малки убийци, с които бе установил психически контакт. Съскаше. Ръмжеше. Скърцаше зъби. Хвърляше се, скачаше, въртеше се. После лежеше тихо и неподвижно. След това заби ногти в чершафите. Съскаше така силно, че запращаше плюнки в мрака около себе си. Краката му изведнъж бяха обладани. Заудря ожесточено с пети по матрака. Ръмжеше откъм грокляна си. За малко полежа тихо. После задиша тежко. Подсмръкна.
Отново изсъска. Подуши момичето. Пени Досън. Имаше чудесен мирис сладка. Млада. Свежа. Нежна. Искаше я. 8. Фей отвори вратата, видя пистолета на Джак и го изгледа оплашено. Боже, за какво е това? Какво правиш? Знаеш как мрази оръжията. Махни това нещо. От вида на Фей, която отстъпи, за да влязат, Джак разбра, че децата са добре и се поотпусна с облегчение. Все пак попита. Къде е Пени? Къде е Дейви? Добре ли са? Фей погледна към Ребека и започна да се усмихва, после осъзна какво бе казал Джак и му се намръщи. Добре. Е, разбира се, че са добре. Съвсем отлично са. Аз може и да нямам собствени деца, но знам как да се грижа за тях. Мислиш ли, че бих позволила нещо да се случи на двете ми маймунки? За Бога, Джак, не разбирам. Някой проследи ли ви, като идвахте насам от училището? Припираше Джак. И за какво бяха всички тия глупости все пак? Разсърди се Фей. Не бяха глупости. Мисля, че ти обясних. Някой опита ли се да те проследи? Ти наистина се огледа, както ти казах, нали, Фей? Да, да, да. Оглеждах се. Никой не се опита да ме проследи. А и не мисля. Докато говореха, бяха преминали от ентрето в хола. Джак се огледа и не видя децата. Фей, къде са те, по дяволите? Не ми говори с този тон, за Бога. Какво си мислиш? Фей, по дяволите? Тя се отдръпна от него. В гостната са. Скит, бързо и раздразнено му посочи тя. Сложихме ги да си легнат към 9:30 и вече и мислехме, че спят дълбоко, когато изведнъж Пени изпищя. Изпищя. И каза, че в стаята имало плъхове. Е, разбира се, у нас няма. Плъхове? Джак скочи през хола, забърза по късия коридор и нахлу в гостната. Нощните лампи, осветлението в ъгъла и на тавана, всичко беше запалено. Пени и Дейви седяха в долния край на двойното легло, все още по пижами. Когато видяха Джак, извикаха радостно, изтичаха при него и го прегърнаха. Татко! Татко! Джак бе така възторжен да ги открие живи, така благодарен, че за миг остана без думи. Просто ги грабна и ги притисна към себе си. Въпреки цялата светлина в стаята, Кит Джеймисън държеше и фенерче. Беше отишъл до тоалетката и с фенерчето в ръка гледаше в тъмнината зад решетката на отвора за отоплението. Обърна се към Джак и се намръщи. Там става нещо странно. Аз. Духове. Обади се Пени притисната към Джак. Идват, татко, искат мене и Дейви, не им давай, не им давай да ни хванат, моля ти се, аз ги чакам, чакам и чакам, плаша се, а сега вече са почти тук. Думите се гонеха една след друга, изливаха се от нея, а накрая тя се разплака. Няма, няма, погали я Джак и я притисна към себе си. Успокой се сега. Успокой се. Фей и Ребека го бяха последвали от хола. Ребека бе възприела обичайното си хладно и делово поведение. Беше при килера на спалнята и сваляше дрехите на децата от закачалките. Първо, Пени закрещя, че имало плъхове в стаята й, подхвана Фей, а после взе да нарежда за духове и беше почти в истерия. Опитах се да й обясня, че е било само кошмар. Не беше кошмар. Извика Пени. Разбира се, че е било, поклати глава Фей. Наблюдават ме цял ден, продължи Пени. И един от тях беше в стаята ни с нощи, татко. А днес в мазето на училището бяха цяла тълпа. Сдъвкали са обяда на Дейви. А също и моите учебници. Не знам какво искат, но те ни преследват и са духове, истински духове, кълна се. Добре, съгласи се Джак. Искам да ми разкажеш всичко, до най-малката подробност. Но по-късно. Хайде сега да се махаме от тук. Ребека донесе дрехите им. Облечете се, поткани ги Джак. Не си правете труд да сваляте пижамите. Просто облечете дрехите отгоре. Какво за Бога? Започна Фей. Трябва да изведем децата от тук, махна с ръка Джак. И то бързо. Но ти се държиш, като че ли наистина вярваш в тия приказки за духовете, очуди се Фей. Аз съвсем сигурно не вярвам в духове, но наистина мисля, че имаме плъхове, обади се Кит. Не, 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 възмути се Фей. Не може да бъде. Не и в тази сграда. В шахтите за отоплението, посочи Кит. Чух ги със собствените си уши. Затова се мъчех да надникна вътре с фенерчето, когато ти връхлетя, Джак. Ше-ше-ше-ше-те, вдигна пръст Ребека. Чуйте. Децата продължаваха да се обличат, но никой не проговори.
Отначало Джак не чуваше нищо. После. Странно съскане мърморене ръмжене. Това не е никакъв плъх, помисли си той. В стената нещо изтрака. После задраска и ядосано застърга. Шумове от дейност, дрънкане, почукване, стъргане, тропане. Боже мой, ахна Фей. Джак взе фенерчето от Кит, отиде до туалетката и насочи лъча към шахтата. Светлината бе ярка и фокусирана в точка, но не помогна особено, за да разсее чернотата струпана зад прорезите на решетката. Ново тупване в стената. Още съскане и приглушено ръмжене. Джак усети, че вратът му настръхва. После, колкото и невероятно да е, от шахтата долетя глас, беше дрезгав, пукащ, изцяло нечовешки глас, изпълнен с заплаха. Пени! Дайви! Пени! Фей извика и отстъпи няколко крачки. Дори Кит, който беше едър и доста суров мъж, побледня и се отмести от решетката. Какво, по дяволите, беше това? Джак се обърна към Фей. Къде са пълтата и бутушите на децата? Ръкавиците им? Хе-ме! Във! В кухнята. Сушат се. Донеси ги. Фей кимна, но не помръдна. Джак сложи ръка на рамото й. Вземи им пълтата, бутушите и ръкавиците и ела при входната врата. Тя не можеше да откъсне очи от решетката. Фей, побързай. Разтърси я той. Тя скочи, като че ли я беше зашлевил, обърна се и избяга от спалнята. Пени бе почти облечена и се държеше очудващо добре, беше оплашена, но се владееше. Дейви седеше на ръба на леглото, опитваше се да не плаче, но все пак плачеше. Погледна с разкаян вид към Пени, прехапа устни и се опита да последва примери. Краката му се люлееха от леглото и Ребека набързо завързваше обувките му. Дейви! Пени! Долетя от решетката. Джак, за Бога, какво става тук? Разпери ръце Кит. Без да си прави труда да отговаря, тъй като в момента нямаше нито време, нито търпение за въпроси и отговори, Джак насочи фенерчето отново към решетката и съзря някакво движение в шахтата. Там имаше нещо сребристо, светеше и трептеше като разпален до бял огън, после примигна и изчезна. На негово място се появи нещо тъмно, помести се, поблъска за малко решетката, като че ли се опитваше с всички сили да я махне, после се отдръпна, като не можа да я помести. Джак не успя да види достатъчно, за да си представи как изглежда съществото. Джак. Винтът на решетката, посочи Кит. Джак вече го бе видял. Винтът се въртеше и бавно излизаше от края на решетката. Съществото от шахтата въртеше винта, отвиваше го от вътрешната страна на рамката, за която конструкцията бе закрепена. Нещото мърмореше, съскаше и ръмжеше тихо, докато работеше. Да вървим. Джак с мъка запази спокоен гласа си. Хайде, хайде. Да се махаме от тук веднага. Винтът излезе от нареза. Решетката увисна надолу и освободи отвора на шахтата, като увисна на другия винт. Ребека избута децата към вратата. Някакъв кошмар изпълзя от шахтата. Той увисна на стената в пълно противоречие с законите на гравитацията, като че ли на краката си имаше вакуумни пластинки, макар че не изглеждаше съоръжен с нищо подобно. Господи, стъпи с Кит. Джак потръпна от мисълта, че противното зверче би могло да докосне Дейви или Пени. Съществото беше с големината на плъх. Поне по форма тялото му доста приличаше на плъх, продълговато, източено в хълбуците, с ханши рамене, които бяха големи и мускулести за общите му размери. Но тук приликите с плъх приключваха и започваше кошмарът. Това нещо нямаше косми. Хлъзгавата му кожа бе на тъмни, сиво-зелено-жълти точки и приличаше повече на лигава гъба, отколкото на плът. Опашката изобщо не беше като на плъховете, беше дълга над 20 см, а ширината в основата й беше 2-3 см, бе насечена като опашката на скорпион, извисяваше се и се къдреше във въздуха над задницата на звяра пак като опашка на скорпион, макар че в края й нямаше жило. Стъпалата на краката му бяха съвсем различни от краката на плъх. Бяха прекалено големи за ръста на животното, дългите пръсти бяха разстроени и чепати, с несъразмерно големи за краката закривени ногти, остра като бръснач шпора стърчеше от всяка пета. Главата по вид и форма беше по-ужасна и от краката, издигаше се върху плосък череп с множество неестествено остри ъгли, ненужни изпъкналости и вдлъбнатини, сякаш бе изработена от неопитен скулптор. Муцуната бе дълга и заострена, странна кръстоска между муцуна на вълк и на крокодил. Малкото чудовище отвори уста и изсъска,
като откри множество заострени зъби, разхвърляни в различни посоки по протежение на челюстите му. Очудващо дълъг черен език, блестящ като парче суров дроб, се плъзна от устата му, раздвоеният му край се развяваше непрекъснато. Но очите на нещото се видяха най-страшни на Джак. Не приличаха изобщо на очи, нямаха зеници, ириси и някаква различима твърда част. Бяха просто празни дупки в зле оформения череп на съществото, груби дупки, от които се излъчваше остра, студена, ярка светлина. Силният блясък изглежда идваше от някакъв огън в изродения череп на самия звяр, което просто не можеше да бъде. И все пак беше така. А нещото не беше сляпо, както би могло да се очаква, явно можеше да вижда, защото огнените му очи се бяха заковали върху Джак и той усещаше демоничния им взор, както би усетил забит в корема си нож. Това беше другото нещо, което го тревожеше, най-лошата страна на тези луди очи, мъртвешки студеното, плъмтящо от омраза, изпепеляващо чувство, което ти внушаваха, ако се осмелиш да ги погледнеш. Загледан в очите на нещото, Джак се почувства и физически и духовно болен. С пренебрежение към гравитацията, като че ли беше насекомо, звярът бавно запълзя с главата надолу по стената. В отвора на отоплителната шахта се появи второ същество. То нямаше нищо общо с първото. Беше оформено като миниатюрен човек, с височина около 25 см, наведено бе от отвора на шахтата. Макар че имаше най-общо очертанията на човек, приликата свършваше до тук. Ръцете и краката му бяха като на първия звяр, с опасни ногти и остри шпори. Плътта му беше като гъба и хлъзгава на вид, но по нея зеленото, жълтото и сивото бяха по-малко. Около очите му имаше черни кръгове, а от ноздрите му стърчаха парченца гниеща на вид черна плът. Главата му бе крива, с зъбеста уста от ухо до ухо. Имаше същите адски очи, макар че бяха по-малки от очите на плаховидното нещо. Джак видя, че човекоподобният звяр държи оръжие. Приличаше на миниатюрно копие. Върхът му бе добре наточен, светлината се отразяваше от острието му. Джак си спомни за първите две жертви на акцията на Лавел срещу фамилията Карамаза. И двете бяха прободени стотици пъти с оръжие не по-голямо от джобно ножче, и все пак не с ножче. Съдебният медик бе озадачен, а техниците от лабораторията объркани. Но разбира се, не им бе хрумнало, че убийствата може да са дело на 20 сантиметрови вододяволи, а оръжията са миниатюрни копия. Вододяволи? Духове? Гноми? Какво точно бяха тези неща? Дали Лавел ги изработваше от глина, а после някак им даряваше живот и злостни намерения? Или бяха създадени чрез окултни символи, жертвоприношения и таинствени напеви, както се смята, че демоните се извикват от поклонниците на дявола? Бяха ли демони? Откъде идваха? Подобното на човек нещо не пропълзя по стената след първия звяр. Вместо това скочи от шахтата към туалетката и се приземи там на краката си, подвижно и бързо. Погледна по край Джак и Кейт и проговори. Пени, Дейви. Джак изтласка Кейт през прага в коридора, последва го и дръпна вратата след себе си. След секунда едно от съществата, навярно човекоподобният звяр, се блъсна във вратата и започна яростно да я дере. Децата вече не бяха в коридора, бяха преминали в хола. Джак и Кейт забързаха натам. Джак, бързо, сега нахлува ти от тази решетка. Извика Фей. Опитват се да ни отрежат пътя, прецени Джак. Господи, няма да успеем, те са навсякъде, цялото проклето здание е изпълнено с тях, заобиколени сме от всякъде. В съзнанието си Джак бързо затвори вратата на тези черни мисли, заключи я и си каза, че най-лошият враг тук е неговият песимизъм и страх, защото той можеше да ги обърка и задържи. В края на хола, до антрето, Фей и Ребека помагаха на децата да сложат пълтата и ботушите си. От отвора за отоплението в стената над дългото канапе политаха ръмжене, съскане и припряно бърборене без думи. Зад процепите на решетката от мрака блестяха сребърни очи. Един от винтовете се отвиваше отвътре. Дейви бе обут само с единия ботуш, но вече нямаше време. Джак вдигна момчето и помоли Фей. Вземи му другия ботуш и да тръгваме. Кейт вече бе в антрето. Беше взел пълта за Фей и за себе си от гардероба. Без да чака да ги облекат, той хвана Фей за ръка и я изведе от апартамента. Пени изпищя. Джак се обърна към хола, като инстинктивно се приведе и стисна Дейви още по-силно. Решетката от шахтата над канапето бе свалена. Нещо бе започнало да излиза от тъмнината. Но Пени не бе изпищяла за това.
Друг зловещ натрапник бе излязъл от кухнята и той бе привлякал вниманието й. Беше извървял 2/3 от пътя през столовата и се насочваше към хола, право към тях. Цветът му се различаваше от останалите зверове, макар че бе също толкова противен. Беше в болезнен жълто-бял оттенък, изпъстрен с отвратителни зелено-черни петна и като останалите зверове, които Джак бе видял, изглеждаше хлъзгав, лигав. Беше и много по-голям от останалите, почти 3 пъти по-едър от плаховидното същество от спалнята. Приличаше малко на игуана, макар че тялото му бе по-стройно. Това кошмарно изчадие бе не по-късо от метър, имаше гущерова опашка, гущерова глава и лице. За разлика от игуаната обаче, малкият звяр имаше огнени очи, 6 крака и свито тяло, което изглежда можеше да се стегне във възли. Благодарение на тази си стегнатост и подвижност, съществото бе могло да се промъкне през тръбите за отоплението въпреки размера си. Освен това имаше чифт криле като на прилеп, които бяха атрофирани и явно не му служеха, макар че плашеха, като се отпускаха, пляскаха и трептяха. Нещото нахлу в хола с размахана зад себе си опашка. Устата му се отвори широко и издаде студен триумфален вик, когато то се спусна към тях. Ребека коленичи и стреля с пистолета си. Беше в упор, не можеше да не оцели и наистина оцели. Куршумът попадна право в целта си. Изстрелът повдигна звяра от земята и го запрати назад като парцален вързоп. Тупна тежко между хола и столовата. Трябваше да бъде разкъсан. Но не беше. По пода и стените можеше да се очаква разплискана кръв, или някаква друга течност, която се движеше извените на тези същества. Но нямаше нищо подобно. Нещото отскочи и се заизвива няколко секунди по гръб, после се преобърна и се изправи, закрете настрани. Беше дезориентирано и бавно, но явно невредимо. Побегна в кръг, като гонеше опашката си. Междувременно погледът на Джак бе привлечен от противното нещо, което бе излязло от шахтата над канапето. Висеше на стената и скимтеше, беше с размера на плъх, но иначе не приличаше на гризач. Напомняше, повече от всичко, на птица без пера. Имаше яйцевидна глава, закрепена на дълъг, тънък врат, който би могъл да бъде на новороден щраус, а злобно издаденият му клюн се размахваше рязко във въздуха. Блестящите му огнени очи обаче нямаха нищо общо с птиците. Нямаше земна птица, която вместо крака да има такива дебели пипала. Звярът беше връх на грозотата, ужас, породен от мутации. Само като го гледаше, на Джак му прилуша. Зад него се показа подобно, макар и не същото същество. Пистолетите 5 пари не струват срещу тези неща, викна Джак. Подобното на игуана чудовище бе започнало да възстановява чувството си за ориентация. След миг щеше да дойде на себе си и отново да ги нападне. Още 2 същества изпълзяха от кухнята и се появиха в края на столовата, като бързо приближаваха. Остър писък привлече вниманието на Джак към далечния край на хола, от към коридора към баните и спалните. Там бе застанало човекоподобното същество и пищеше с размахано над главата си копие. Затича се към тях, като прекоси килима очудващо бързо. Зад него се изтърси глутница от малки, но страшни същества, породи с черти на влечуги, кучета, котки, насекоми, гризачи и паяци. В този миг Джак осъзна, че това наистина са дяволските изчадия, демоничните същества, привикани от дълбините на пъкъла с магиите на Лавел. Това трябваше да е отговорът, колкото и лудо да звучи той, защото няма друго място, откъдето такива отвратителни страхоти биха могли да се вземат. Със съскане, бърборене и ръмжене те вървяха едно през друго, жадни да достигнат Пени и Дейви. Всяко от тях се различаваше по нещо от съседа си, макар, че имаха поне 2 общи черти, очите от сребристо-бял огън, като прозорчета към пещ, и убийствено острите малки зъби. Сякаш вратите на ада се бяха разтворили. Джак блъсна Пени в антрето. С Дейви в ръце, той последва дъщеря си през входната врата, по коридора на 11-тия етаж и забърза към Кит и Фей, които стояха при отворената врата на един от асансьорите заедно с белокосия портиер. Зад Джак Ребека стреля 3 пъти. Джак се спря и се обърна. Искаше да се върне при нея, но не беше сигурен, че може да направи и това, и да пази Дейви. Татко, побързай! Изпищя Пени от мястото си при вратите на асансьора. Татко, хайде, хайде, настоя и Дейви, като се притискаше в него. Джак с облегчение въздъхна, когато Ребека излезе от апартамента невредима. Стреля още веднъж в антрето на Джеймисонови и затвори вратата.
Когато Джак достигна асансьора, Ребека вече бе до него. Той остави задъхан Дейви на пода и седмината, заедно с портиера, се наблъскаха в кабината. Кит натисна бутона партер. Вратите не се затвориха веднага. Ще влязат тук, изпищя Дейви, като изказа страха, който всички изпитваха. Кит отново натисна партер и този път задържа пръст на бутона. Накрая вратите се затвориха. Но Джак не се чувстваше в безопасност. Сега, след като се бяха залостили в тясната кабина, той се чудеше, дали не би било по-разумно да тръгнат по стълбите. А ако демоните успееха да изключат тока и да ги спрат между етажите, а после да пропълзят в асансьорната шахта и да се спуснат до кабината, ако чудовищната глутница намереше начин да влезе вътре, Боже Господи, ако... Асансьорът потегли. Джак вдигна глава към тавана на кабината. Там имаше капак за аварийния изход. Начин да се излезе. Но и начин да се влезе. От самната част на капака бе гладка, без панти и дръжка. Явно можеше да се буте нагоре или да се изтегли от спасителната група от другата страна. Дръжката би трябвало да е отгоре и това би улеснило демоните, ако дойдат. А тъй като отвътре нямаше дръжка, капакът нямаше как да се задържи. На насилственото влизане на злите същества не можеше да се попречи, ако дойдат. Боже, моля ти се, нека не идват. Асансьорът се спускаше по дългите си кабели бавно, както и се беше изкачвал. Десети етаж. Девети. Пенни бе взела от Фей бутуша на Дейви. Помагаше на братчето си да го обуе. Осми етаж. С уплашен глас, който често потрепваше, но с познатия си заповеднически тон, Фей запита. Какво бяха те, Джак? Какво бяха онези неща в шахтата? Водо. Джак продължаваше да гледа таблото за етажите над вратите. Седми етаж. Това някаква шега ли е? Обади се портиерът. Вододяволи, според мене, продължи Джак. Но не ме питай как са дошли тук или какво представляват. Както бе разтърсена и въпреки онова, което бе видяла в апартамента си, Фей подхвърли. Ти да не си се побъркал. Почти ми се иска да е така. Шести етаж. Няма такива работи като вододяволи, не спираше Фей. Изобщо. Млъкни, сопна и се Кит. Ти не ги видя. Нали излезе от стаята за гости преди да се появят от решетката там? Пети етаж. И вече беше вън от апартамента, когато започнаха да излизат от решетката в хола, Лелю Фей, добави Пени. Просто не си ги видяла, иначе щеше да повярваш. Четвърти етаж. Портиерът отново подхвана. Госпожо Джеймисън, добре ли познавате тези хора? Те не са ли? Без да му обръща внимание, Ребека го прекъсна и се обърна към Фей и Кит. Джак и аз разследваме странен случай. Убиец психопат. Твърди, че погубва жертвите си чрез водопроклятия. Трети етаж. Може би ще успеем, помисли си Джак. Може би няма да ни спрат между етажите. Може би ще се измъкнем живи. А може би няма. Фей отново заговори с Ребека. Сигурна съм, че вие не вярвате във водо. Не вярвах, кимна Ребека. Но сега. Вярвам. Джак изведнъж се стресна, като се досети, че фоайето може да е изпълнено с малки, зли същества. Когато вратите на асансьора се отвореха, кошмарната глутница можеше да се нахвърли върху им, да започне да дере и хапе. Ако това е шега, аз не я разбирам, вече сам си говореше портиерът. Втори етаж. Изведнъж на Джак не му се искаше да достигнат фоайето, нямаше желание вратите на асансьора да се отварят. Изведнъж му се искаше единствено да продължат да се спускат в мир, час след час, към безкрайността. Партерът. Моля ти се, не. Вратите се отвориха. Фоайето беше празно. Излязоха от асансьора и Фей попита. Къде отиваме? Ребека и аз сме с кола. Обади се Джак. В това време. Вериги за сняг, прекъсна я рязко Джак. Ще се качим в колата и ще обикаляме, докато измислим какво да направим. Ще дойдем с вас, заяви Кит. Не. Джак забута децата към входната врата. Ако сте с нас, сигурно ще е опасно. Не можем да се върнем горе, възрази Кит. Не и при тези. Тези демони или дяволи или каквото са там. Плъхове, намеси се Фей, която явно бе решила, че ще е по-лесно да мисли за странното, отколкото за свръхестественото. Само малко плъхове. Разбира се, че ще се върнем. Рано или късно трябва да се върнем, да сложим капани, да ги унищожим. Всъщност, колкото по-бързо, толкова по-добре.
Без да обръща внимание на Фей, Джак се обърна към Кейт над главата й. Не мисля, че проклетите гадини ще наранят тебе или Фей. Не, ако не стоите между тях и децата. Навярно биха убили всеки, който се опита за предпази децата. Затова и ги вземам от вас. Все пак не мисля, че би трябвало да се връщате там тази вечер. Няколко от тях може да са останали. Нищо не може да ме накара да се върна там сега, увери го Кейт. Глупости, намеси се Фей. Само няколко плъха. Подяволите, жено, викна Кейт, това, което викаше Дейви и Пени от шахтата, не беше плъх. Фей и досега беше бледа. Когато Кейт и напомни за гласа от отоплителната инсталация, тя направо побеля. Всички спряха пред вратата и Ребека попита. Кейт, има ли при кого да отидете? Разбира се, кимна той. Един от съдружниците ми, Ансън Досет, живее от среща. От другата страна на улицата. Близо до булеварда. Можем да преспим там, при Ансън и Франсин. Джак отвори вратата. Вятърът се опита да я затръшне и почти успя, в фоайето на хлусняк. Като се бореше с вятъра, отвърна лице от жилещите кристалчета, Джак задържа вратата за останалите и им помаха да минат, Ребека поведе, после Пени и Дейви, Фей и Кейт. Остана само портиерът. Той гладеше бялата си коса и се мръщеше към Джак. Хей, почакайте. Аз? Какво за вас? Няма никаква опасност. Джак се запъти след останалите. А изстрелите горе. Джак отново се обърна. Не се тревожете. Видяхте удостоверенията ни, като дойдохме, нали? Ние сме ченгета. Да, но кого застреляхте? Никого. Джак излезе в бурята, като остави вратата сама да се затвори зад гърба му. Портиерът остана в фоайето с опряно до стъклената врата лице и гледаше след тях като дебел и нежелан съученик, когато не са приели в играта. Вятърът беше като чук. Снежните игли като пирони. Бурята се бе заела сериозно с дърводелската си работа и изграждаше преспите по улицата. Когато Джак достигна най-долното стъпало, Кейт и Фей вече бяха близо на ъгъла към булеварда и към входа на приятеля си. Стъпка след стъпка изчезваха под фосфоресциращата завеса на подетия от вятъра сняг. Ребека и децата стояха до колата. Джак надигна глас на двоя и стоновете на вятъра. Хайде, хайде, влизайте. Да се махаме от тук. Тогава осъзна, че нещо не е наред. Ребека стоеше с ръка върху дръжката, но не отваряше вратата. Гледаше онемяла в колата. Джак отиде до нея и видя, каквото и тя виждаше. Две от съществата. И двете на задната седалка. Бяха загърнати в сенките и беше невъзможно да се види как точно изглеждат, но светещите им сребърни очи не оставяха никакво съмнение, че са роднини на убийствените неща, които бяха излезли от шахтата за отоплението. Ако Ребека бе отворила вратата, без да погледне вътре, ако не беше забелязала, че зверовете ги чакаха, би могла да бъде нападната и победена. Биха отворили грокляна и биха извадили очите и биха я убили преди Джак дори да разбере за опасността, преди да има възможност да й се притече на помощ. Отдръпнете се, викна той. Четиримата се отдръпнаха и се скупчиха на тротуара, като се оглеждаха в нощта. Сега бяха единствените хора на зимната улица. Фей и Кейт вече не се виждаха. Нямаше снегорини, коли, пешеходци. Дори портиерът вече не ги гледаше. Странно е, помисли си Джак, да се чувстваш така изолиран и самотен в сърцето на Манхатън. Сега какво? Попита припряно Ребека с прикован в колата поглед, прегърнала Дейви с едната ръка, а с другата бръкнала под палтото си, където навярно стискаше пистолета. Ще се движим, отвърна Джак, недоволен от отговора си, но прекалено изненадан и прекалено уплашен да измисли нещо по-добро. Не изпадай в паника. Накъде? Вдигна рамене Ребека. Към булеварда. Спокойно. Не се притеснявай. Паниката ще ни свърши. Накъдето Кейт тръгна. Не. Към другия булевард. Трето авеню. По-близо е. Надявам се, че там има хора, въздъхна тя. Може да видим и патрулна кола. Мисля, че сме много по-насигурно място тук, навън, обади се Пени. И аз така мисля, мила моя, съгласи се Джак. Хайде да вървим сега. И стойте близо един до друг. Пени хвана ръката на Дейви. Нападението дойде изведнъж. Нещото се измъкна изпод колата. Пищеше. Съскаше. Очите му светеха в сребърно. Тъмно на фона на снега. Бързо и пъргаво. Прекалено бързо. Подобно на гущер.
Джак успя да види толкова в затъмнената от бурята светлина на уличните лампи, посегна към пистолета си, спомни си, че куршумите не убиват тия неща, осъзнай, че са прекалено близо един до друг, за да рискува да стреля, а тогава нещото вече бе сред тях, ръмжащо и плюещо, и всичко това само за секунда, за време, колкото да кажеш тик, може би и по-малко. Дай ви изпищя. И опита да се махне от нещото. Това беше инстинкт. Звярът се хвърли върху ботуша на момчето. Дай ви го ритна. Оставаше си там. Джак повдигна пен и я сложи до стената на сградата. Тя клекна там. Дишаше тежко. В това време гущерът бе започнал да се качва по крака на Дейви. Момчето махаше към него. Препъна се. Залитна. Направи крачка назад. Изпищя за помощ. Подхлъзна се. Падна. Всичко това само в течение на още една секунда, може би две, тик, тик, и Джак изпита чувството, че сънува кошмар като притреска, с объркване на времето, каквото има само на сън. Тръгна след момчето, но въздухът му се струваше гъст, като сироп. Гущерът сега беше върху гърдите на Дейви, махаше напред-назад с опашка, ноктите на краката му се забиваха в дебелото пълто, опитваха се да го съдерат, така че да може после да разпори и корема на момчето, устата му беше широка, муцуната му почти в лицето на момчето, не. И Ребека стигна там преди Джак. Тик. Отскубна отвратителното нещо от гърдите на Дейви. Тозави. Ухапа ръката й. Тя извика от болка. Захвърли гущера. Дейви, Дейви, Дейви. Пищеше Пени. Тик. Дейви се бе изправил на крака. Гущерът отново се хвърли към него. Този път Джак го хвана. С голи ръце. По пътя към апартамента на Джеймиса Нови си бе свалил ръкавиците, за да използва по-лесно пистолета си. Сега потрепна от допира с нещото и го откъсна от момчето. Чу как пълтото се раздира от ноктите му. Задържа го на една ръка разстояние. Тик. Усещаше съществото противно студено и мазно в ръцете си, макар че по някаква причина бе очаквал да бъде горещо, може би заради огъня в черепа му, заради сребърното сияние, което сега мигаше към него от зеещите очни кухини, където трябваше да са очите на демона. Звярът изръмжа. Тик. Опита се да се освободи от него, беше силен, но Джак бе по-силен. Тик. Зарита във въздуха с ноктестите си крака. Тик. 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 Защо не се опитва да те ухапе, попита Ребека. Не знам, задъхан отговори той. Какво е по-различно от тебе? Не знам. Но си спомни разговора с Ники Ерволино в патрулната кола, по-рано днес, когато пътуваха към центъра от Харлемския магазин на Карвърхамптън. И се зачуди. Нещото гущер имаше втора уста, на корема си, и тя с остри малки зъби. Цепнатината изееше към Джак, отваряше се и се затваряше, но и втората уста нямаше по-голямо желание да го ухапе от устата в главата на гущера. Дейви, има ли ти нещо? Попита Джак. Убий го, татко, извика синът му. Звучеше ужасен, но невредим. Моля ти се, убий го. Моля ти се. Колко бих искал да мога, въздъхна Джак. Малкото чудовище се извиваше, скачаше, въртеше се. Правеше каквото може, за да се изплъзне от ръцете на Джак. Допирът го отвръщаваше, но той го хвана още по-здраво от преди, стисна го, заби пръсти в студената, мазна плът. Ребека, а твоята ръка как е? Само дръскотина, отвърна тя. Пени. Аз. Добре съм. Тогава и тримата се махайте от тук. Идете на булеварда. А ти? Разтревожи се Ребека. Аз ще задържа това нещо и ще ви дам малко преднина. Гущерът се замята. После ще го хвърля колкото мога по-далече и ще ви настигна. Не можем да те оставим сам, отчаяно се обади Пени. Само за минута-две, успокои я Джак. Ще ви догоня. Тичам по-бързо от вас тримата. Няма да е трудно. Хайде тръгвайте. Махайте се от тук преди още някое от тия идиотски неща да ни е нападнало от някъде. Тръгвайте. Те се затичаха, децата пред Ребека, като вдигаха облачета сняг след себе си. Нещото гущер изсъска на Джак. Той погледна в огнените очи. В деформирания череп на гущера огньовете се виеха, гънеха, мигаха, но изобщо не отслабваха, горяха ярко и силно във всички оттенки на бялото и сребърното, но някак не приличаха на горещ огън, изглеждаха студени. Джак се зачуди какво ли би станало, ако пъхне пръст в една от празните очни кухини, във вътрешния огън. Дали щеше наистина да открие пламък? Или беше илюзия? Ако наистина имаше пламък в черепа, щеше ли да се опари? Или щеше да открие,
че на огньовете им липсва топлина, както изглеждаше. Бели пламъци. Плюене. Студени пламъци. Съскане. Двете усти на гущера дъвчеха нощния въздух. Джак искаше да надникне по-навътре в този странен огън. Приближи съществото към лицето си. Взря се в празните очни кухини. Въртящи се пламъци. Подскачащи пламъци. Не можеше да се отърве от чувството, че зад огъня има нещо, нещо удивително и важно, нещо страховито, което той почти съзираше зад блестящата съвършена пиротехника. Приближи гущера още малко. Сега лицето му бе само на сантиметри от муцуната. Чувстваше как светлината на очите го облива. Беше тръпчиво студена светлина. Нажежена. Очудваща. Надникна внимателно в черепния огън. Пламъците за малко не се отдръпнаха, за малко не му разрешиха да види какво има зад тях. Той присви очи, опита се да види по-добре. Искаше да разбере голямата мистерия. Мистерията отвъд огненото було. Важно беше, искаше, трябваше да я разбере. Бели пламъци. Пламъци на снега, на леда. Пламъци, които криеха съкрушителна тайна. Пламъци, които зоват. Зоват. Почти не чу как вратата на колата се отвори зад него. Очите на нещото гущер го бяха обладали и почти го бяха хипнотизирали. В съзнанието му снежната улица наоколо се бе позаличила. Още няколко секунди и щеше да е загубен. Но те бяха сбъркали, бяха отворили вратата миг по-рано и той я чу. Обърна се и захвърли колкото можа по-далече нещото гущер в бурята. Не изчака да види къде е паднало, не се обърна и да види какво е излязло от лимузината без отличителни знаци. Просто побегна. Пред него Ребека и децата бяха стигнали до булеварда. Завиха наляво по края гъла и се изгубиха. Джак газеше през снега, който на някои места бе почти по-висок от ботушите му, сърцето му биеше като механичен чук, а дъхът му излиташе на бели облачета. Подхлъзна се, едва не падна, възстанови равновесие, тичаше, тичаше и му се струваше, че не бяга по истинска улица, че това е само улица от съня му, кошмарно място, от което не може да избяга. 10. Докато пътуваха с асансьора към 14-тия етаж, където бе апартаментът на Ансън и Франсин Дорсет, Фей предупреди. И нито дума за водо и други подобни глупости. Чуваш ли? Ще ни помислят замръднали. Е, аз и не знам за водото, отвърна Кит. Но съм адски сигурен, че видях нещо странно. Да не си посмял да бълнуваш за това пред Ансън и Франсин. Той ти е съдружник, за Бога. Имате още много да работите заедно. А това ще ти бъде много трудно, ако той си мисли, че ти си някакъв суеверен хахо. От борсовия посредник трябва да се излъчва стабилност. Да има вид на банкер. Банкери и борсови посредници. Хората искат да видят стабилни, консервативни служители в посредническата фирма, преди да им поверят спестяванията си. Не можеш да си позволиш да опетниш репутацията си. Освен това бяха само плъхове. Не бяха плъхове, възрази той. Видях. Нищо освен плъхове. Знам какво съм видял. Плъхове, настоя тя. Но няма да казваме на Ансън и Франсин, че имаме плъхове. Какво ще си помислят за нас? Няма да позволя да разберат, че в къщата ни има плъхове. Франсин и така вече ме гледа от високо. Тя гледа всички от високо. Мисли си, че е някаква благородница с нейния происход. Няма да й дам и най-малко основание. Кълна се, че няма. Нито дума за плъхове. Ще им кажем, че имаме теч на гъста. Те не могат да видят нашия вход от апартамента си, а няма да тръгнат навън в такова време, затова ще им кажем, че сме евакуирани заради повреда в газовата инсталация. Фей. А утре сутринта, решително заяви тя, започвам да търся нова квартира. Но. Нямам намерение да живея в сграда с плъхове. Просто няма да го направя, а и ти не можеш да очакваш това от мене. Самият ти би трябвало да искаш да се махнем оттам, колкото може по-бързо. Но те не бяха. Ще продадем апартамента. А може би е вече време изобщо да се махнем от този проклет мръсен град. Тази мисъл ми се върти в главата вече години. Знаеш го. Може би е време да започнем да си търсим нещо в Кънетикът. Знам, че няма да ти е приятно да пътуваш за работа, но влакът не е толкова лош, пък и си помисли за всички преимущества. Чист въздух. По-голямо жилище за същите пари. Собствен плувен басейн. Няма ли да е хубаво? Може би Пен и Дейви ще идват и ще остават при нас през цялото лято.
Не би трябвало да прекарат цялото си детство в града. Това не е здравословно. Да, да, твърдо, захващам се с тази работа от утре. Фей, утре всичко ще бъде затворено заради виелицата. Това няма да ме спре. Ще видиш. Още утре сутринта. Вратите на асансьора се отвориха. По коридора на 14-тия етаж Кит попита. Не се ли тревожиш за Пени и Дейви? Оставихме ги така. Нищо им няма. Тя изглежда си вярваше. Бяха само плъхове. Ти едва ли мислиш, че плъховете ще ги последват извън сградата? Няколко плъха не са страшни. Аз се тревожа повече от този техен баща, който им казва, че е водо. Плаши ги, пълни им главите с тези глупости. Какво му е станало? Може и да преследва някакъв убиец-психопат, но водото няма нищо общо с това. Не говори смислено. Откровено казано, просто не го разбирам. Колкото и да се опитвам, просто не мога. Бяха достигнали вратата на Дорсетови. Кит звънна. Помни, нито дума. Подсети го Фей. Ансън Дорсет трябва да е чакал с ръка на бравата, след като му позвониха отдолу, защото отвори веднага, докато Фей още предупреждаваше Кит. Нито дума за какво? Попита той. Плъхове, отвърна Кит. Изглежда входът ни, съвсем неочаквано, е нападнат от плъхове. Фей го изгледа убийствено. Не го беше грижа. Нямаше намерение да се впуска в сложни измислици за газов теч. Много лесно можеше да разберат, че ги лъжат и тогава щяха да приличат на истински глупаци, така че той разказа на Ансън и Франсин за нашествието от гризачи, но не спомена за водо или за ранните същества, които бяха излезли от шахтата в гостната. Отстъпи пред Фей по този пункт, защото тя бе напълно права, борсовият посредник трябваше да поддържа репутацията си на консервативен, стабилен и уравновесен човек във всички случаи. Или да се разори. Чудеше се колко ли време трябваше да мине, докато забрави видяното. Много време. Много, много време. Може би никога нямаше да го забрави. 11. Джак се подхлъзна малко, прегази през една преспа, от което в ботушите му влезе сняг, зави за дъгъла и излезе на булеварда. Не погледна назад, защото се боеше, че ще види духовете, както Пени ги наричаше, по петите си. Ребека и децата бяха само на 30 метра по-напред. Той забърза след тях. За свое разочарование видя, че те са единствените хора по широкия булевард. Имаше само няколко коли, изоставени, след като са забуксували в снега. Никой не се движеше пеша. И кой човек с всичкия си би тръгнал в ураганните ветрове, по средата на заслепяващата буря? През две пресечки едва се виждаха през снега червени стопове и въртящи се аварийни светлини. Това бе колона снегорини, но и те се движеха в обратната посока. Настигна Ребека и децата. Не му беше трудно. Те вече не вървяха много бързо. Дейви и Пени едва се мъкнеха. Тичането в дълбок сняг е като тичане с уловни тежести на краката, постоянното съпротивление бързо ги бе изморило. Джако гледа пътя зад тях. Нямаше и следа от духовете. Но тези същества с очи като фенери щяха да се покажат, и то скоро. Не му се вярваше да се откажат така бързо. И когато се покажеха, щяха да попаднат на лесна плячка. Още малко и децата щяха да започнат уморено да влачат крака. Джак също не се чувстваше особено енергичен. Сърцето му биеше така силно и бързо, че скоро сякаш щеше да излезе от гърдите му. Лицето го болеше от студения, хапещ вятър, който жилеше и очите му и ги насълзяваше. Ръцете го боляха, а бяха и изтръпнали, тъй като не бе имал време да си сложи пак ръкавиците. Дишаше тежко и от арктическия въздух гърлото му дращеше, а гърдите го боляха. Краката му замръзваха заради многото сняг, който бе влязъл в ботушите му. Не беше в състояние да осигури кой знае каква закрила за децата и това го караше да се чувства сърдит и уплашен, тъй като той и Ребека бяха единственото, което разделяше децата от смъртта. Като че ли възбуден от мисълта за заколението им, вятърът зави по-силно, почти радостно. Оголените от зимата дървета, издигащи се от гнездата си сред широкия тротуар, дрънчаха с заледени клони от вятъра. Това беше звук на раздвижени скелети. Джак се огледа за място, където да се скрият. Точно пред тях имаше 5 тухлени жилищни сгради, всяка с по 4 етажа, сгушени между по-високи макар и по-непривлекателни постройки. Трябва да се скрием. Джак ги насочи към края на тротуара, по покритите с сняг стъпала, през стъклената входна врата, до фоайето на първата тухлена сграда.
То не беше добре отоплено, в сравнение с нощния студ вън, обаче изглеждаше прекрасно, като в тропиците. Освен това бе чисто и доста елегантно, с медни пощенски кутии с водест дървен таван, макар че нямаше портиер. Подът бе покрит с мозайка от плочки, на която бе изобразена виеща се лоза, зелени листа и жълти цветя, разположени върху фон в цвят на слонова кост. Мозайката бе добре полирана и от нея не липсваше нито една плочка. Но колкото и приятно да беше, не можеха да останат тук. Фоайето бе ярко осветено. Можеше лесно да ги забележат от улицата. Вътрешната врата също бе стъклена. Зад нея се простираха коридорът на първия етаж, асансьорът и стълбите. Но вратата бе заключена и можеше да се отвори само с ключ от сам или от автомата в някой от апартаментите. Апартаментите бяха общо 16, по 4 на всеки етаж. Джак отиде до медните пощенски кутии и натисна копчето на домофона на господин и госпожа Еванс на четвъртия етаж. Отговорителят над пощенската кутия се обади тънък женски глас. Кой е? Апартаментът на граф Елт ли е? Попита Джак, като много добре знаеше, че не е. Не, отвърна невидимата жена. Сбъркали сте бутона. Пощенската кутия на граф Елт е до нашата. Извинявайте. Госпожа Еванс прекъсна връзката. Той погледна към входната врата, към улицата зад нея. Сняг. Тресящи се под вятъра голи, почернели дървета. Призрачен блясък на уличните лампи, обгърнати от бурята. Но нищо по-лошо от това. Нищо с сребърни очи. Нищо с много заострени малки зъби. За сега. Натисна бутона на граф Елт и попита дали това е апартаментът на Сантини. Казаха му рязко да звънне на съседната пощенска кутия. Звънна у Сантини готов да ги попита за апартамента на Портерфилд. Но семейство Сантини явно очакваха някого или бяха значително по-непредпазливи от съседите си, защото отвориха вътрешната врата, без да питат кой е. Ребека поведе децата вътре, а Джак тихо ги последва, като затвори вратата на фоайето зад гърба си. Би могъл да използва и полицейската си карта, за да влезе, но това би отнело много време. С непрекъснатото нарастване на престъпността хората напоследък бяха станали по-подозрителни. Ако бе започнал без заобикалки с госпожа Еванс в началото, тя не би приела думата му, че е чинге. Би поискала да слезе долу, справо, за да види значката му през стъклената врата. До тогава демоничните убийци на Лавел можеше да са минали по край сградата и да са ги забелязали. Освен това Джак не искаше да замесва и други хора, защото така би изложил живота им на риск, ако духовете пристигнеха изведнъж и нападнеха. Ребека явно споделяше грижата му за другите хора, защото предупреди децата да не вдигат шум, докато ги водеше към полутъмна ниша под стълбите вдясно от главния вход. Джак се присъедини към тях в ъгълчето, по-далече от вратата. Не се виждаха от улицата или от стълбите, дори и някой да се наведеше специално над перилото. След по-малко от минута на няколко етажа над тях се отвори врата. Стъпки. После някой, очевидно господин Сантини, извика. Алекс, ти ли си? Те останаха мълчаливи и неподвижни под стълбите. Господин Сантини чакаше. Отвън вятърът свиреше. Господин Сантини слезе няколко стъпала. Има ли някой там? Махай се, мислеше си Джак. Нямаш никаква представа в какво би могъл да се забъркаш. Махай се. Човекът като че ли възприе по телепатия предупреждението на Джак, защото се върна в апартамента си и затвори вратата. Джак въздъхна. Накрая Пенни попита с разтреперен шепот. Как ще разберем кога ще е безопасно да излезем отново навън? Ще почакаме малко и когато видим, че всичко е наред. Аз ще изляза и ще погледна, тихо отвърна Джак. Дейви трепереше, като че ли тук бе по-студено отколкото вън. Избърса потеклия си нос с ръкав. Колко време ще чакаме? 5 минути. Ребека също шепнеше. Най-много 10. Тогава ще са си отишли. Така ли? Разбира се. Може и сега да са си отишли. Наистина ли? Попита Дейви. Вече. Разбира се, увери го Ребека. Доста вероятно е да не са ни последвали. Но дори и да са тръгнали след нас, няма да висят наоколо цяла нощ. Няма ли? Усъмни се Пени. Не, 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 отсече Ребека. Разбира се, че няма. Дори духовете се уморяват, ще знаете. Те това ли са? Зачуди се Дейви. Духове. Наистина ли? Е, трудно е да се каже точно как трябва да ги наричаме, махна с ръка Ребека. Духове беше единствената дума,
която ми дойде на ум, когато ги видях, обясни Пени. Просто тя ми хрумна. И е чудесна дума, похвали я Ребека. Не би могла да измислиш нещо по-добро според мене. И, както знаеш, ако се замислиш за всички приказки, които си чула, духовете винаги повече лаят, отколкото хапят. Обикновено всичко, което са направили на хората, е да ги оплашат. Така че ако бъдем търпеливи и внимателни, много внимателни, всичко ще се оправи. Джак се възхищаваше от умението на Ребека да се държи с децата, оценяваше как добре успява да ги успокои. Самият и глас сякаш вдъхваше надежда. Тя непрекъснато ги докосваше, докато им говореше, потупваше ги и ги галеше, смиряваше ги. Джак повдигна рукав и погледна часовника си. 10:14. Четиримата се бяха свили в сенките под стълбите и чакаха. Чакаха. 6 глава. 1. Лаве лежа известно време върху пода на тъмната спалня, беше замаян и изтръпнал от болка, дишаше тежко. Когато Ребека Чандлър бе стреляла по няколко от дребните убийци в апартамента на Джейми Санови, Лавел се намираше в психически контакт с тях и бе почувствал сам съприкосновението на куршумите с телата им. Не бе ранен, не повече отколкото което и да е от демоничните същества. Кожата му не бе разкъсана. Не кървеше. Сутринта нямаше да има белези или протривания на кожата. Но бе изпитал допира на куршумите по ужасяващо истински начин и за кратко време бе изгубил съзнание. Сега не беше в безсъзнание. Само дезориентиран. Когато болката започна да намалява, той залази по корем из стаята, без да е сигурен какво търси, без да знае дори къде е. Постепенно дойде на себе си. Изпълзя до леглото, легна върху матрака, изви гърба си из стена. Мракът го докосваше. Мракът го лекуваше. По прозорците падаше сняг. Мракът дишаше над него. Покривните гради скърцаха от вятъра. Мракът му шепнеше. Мрак. Накрая болката изчезна. Но мракът остана. Той го прегръщаше и милваше. От него бозаеше. Нищо друго не можеше да го успокои така пълно и дълбоко както мрака. Въпреки тревожните си и болезнени преживявания, той нетърпение очакваше да се възстанови психическия контакт с съществата, които преследваха до Санови. Лентите все още бяха завързани за глезените, китките, гърдите и главата му. Петната котешка кръв още бяха по бузите му. Устните му все така бяха обагрени с кръв. Кръвният уеле още стоеше на гърдите му. Трябваше единствено да повтори необходимите напеви, което той направи загледан в сенчестия таван. Постепенно спалнята покрай него избледня и той отново беше с сребриста оката глутница, която неуморно преследваше децата на Досън. 2. 10:15. 10:16. Докато бяха скупчени под стълбите, Джак разгледа ухапването по лявата ръка на Ребека. Трите пробождания бяха разположени на площ не по-голяма от монета, върху най-месестата част на длантай, имаше и малко разкъсване на кожата, макар че нещото гущер не я бе охапало дълбоко. Кожата бе съвсем малко подута. Раната вече не кървеше, имаше само съсирена кръв. Как се чувстваш? Малко ми пари. Отвърна тя. Само това ли? Ще се оправи. Ще си сложи ръкавицата отгоре, така раната няма да се отвори и да закърви пак. Поглеждай я все пак. Ако се появи обезцветяване или ако се подуе още, може би ще трябва да отидем в болница. И какво да кажа на лекаря, че ми се е случило? Ще му кажеш, че те е ухапал дух, какво друго? Може би ще си струва да се види изражението му. 10:17. Джак огледа пълтото на Дейви, което гущерът яростно бе драл. Дрехата бе солидна и добре изработена, платът бе все пак ногтите на съществото го бяха пробили изцяло поне на 3 места, бяха проникнали и през ватираната подплата. Беше истинско чудо, че Дейви бе останал невредим. Макар ногтите да бяха преминали през пълтото като през покривка за маса, те не бяха разпрали пуловера или ризата на момчето, дори не бяха отраскали кожата му. Джак си помисли колко малко му бе останало да загуби и Дейви, и Пени, а отчетливо съзнаваше, че все още може да ги загуби преди да приключи случаят. Опря ръка в нежното лице на сина си. У него разцъфна ледено предчувствие за тежка загуба и пръсна замръзналите си цветове на ужас и отчаяние. Гърлото му се сви. Застави се да сдържи сълзите си. Не бива да плаче. Децата щяха да се обезкуражат съвсем, ако го видят разплакан. Освен това, ако се поддадеше на отчаянието сега, това би значило, че отстъпва, не много, но не и незначително,
пред Лавел. Лавел беше зъл, а не обикновен престъпник, не само покварен, но зъл, въплъщаваше същината на злото, а то разчиташе на отчаянието. Най-добрите оръжия срещу злото бяха надеждата, оптимизмът, решителността и вярата. Шансът им да оцелеят зависеше от способността им да се надяват, да вярват, че животът е не смъртта, а съдбата им, да вярват, че доброто може да сломи злото, просто да вярват. Нямаше да загуби децата си. Нямаше да позволи на Лавел да му ги отнеме. Е, обърна се той към Дейви, това е много проветриво за зимно пълто, но може да се уреди нещо. Той свали дългия си шал, уви го около разкъсаното пълто на момчето, опаса два пъти гърдичките му и го завърза около кръста му. Така, това ще прикрие дупките. Добре ли си, капитане? Дейви кимна и се опита решително да изглежда по-смел. Татко, не мислиш ли, че сега ти трябва вълшебна сабя? Вълшебна сабя. Повтори Джак. Е, нали това ти е нужно, ако трябва да убиеш множество духове? Сериозно попита момчето. Във всички приказки обикновено имат вълшебна сабя или вълшебен жезъл, нали, а може би само някакъв вълшебен прах, това винаги им вижда сметката на духовете, вещиците, човекоядците или на каквото там трябва да се види сметката. Е, понякога имат и нещо друго, какво беше? Вълшебен скъпоценен камък или пръстен на магиосник. А след като вие с Ребека сте детективи, може би ви трябва пистолет за духове. Дали в полицията имат нещо такова? Пистолет за духове. Не знам, право да ти кажа. На Джак много му се искаше да притисне силно момчето си. Но това е страшно хубаво предложение, синко. Ще проуча въпроса. Ако пък нямат, продължи Дейви, може би можеш просто да помолиш някой свещеник някак да благослови собствения ти пистолет, дето си го имаш, и тогава ще можеш да го заредиш с много-много сребърни куршуми. Това правят звъркулаците, нали знаеш? Знам. И това е добро предложение. Истински се радвам, че мислиш как да ги бием тия неща. Радвам се, че не се предаваш. Това е най-важното, да не се предаваме. Така е. Дейви решително издаде брадичка. Знам това. Пенни наблюдаваше баща си през рамото на Дейви. Усмихна му се и му намигна. Той също и намигна. 10:20. С всяка отминала минута на спокойствие Джак се чувстваше по-сигурен. Несигурен. Само по-сигурен. Пенни му разказа съвсем сбито за собствените си контакти с духовете. Когато момичето завърши, Ребека погледна към Джак. Той ги е държал под око, значи. Винаги е знаел къде да ги намери, когато дойде времето. Джак се обърна към Пенни. Боже мой, малката ми, защо не ме събуди с нощи, когато нещото е било в стаята ви? Не го видях наистина. Но си го чула. Само това. И бухалката за бейсбол. Освен това, продължи Пенни с изненадващо странно притеснение, като отбягваше погледа му, ме беше страх да не си помислиш, че пак съм полудяла. А, пак? Джак примигна. Какво, за Бога, искаш да кажеш, пак? Е, нали знаеш? След като мама умря. Как бях тогава? Когато имах неприятности. Но ти не беше луда. Имаше нужда само от малко консултации, това е всичко, мила моя. Така го наричахте всички, едва чуто промълви момичето. Консултант. Да, доктор Ханаби. Леля Фей, Чичо Кит, всички го наричаха консултант. И понякога лекар. Той беше точно това. Трябваше да те посъветва как да преодолееш скръпта по майка ти. Момичето поклати глава, не. Един ден, докато го чаках в кабинета му. И той не дойде, за да почнем разговора веднага. Започнах да чета дипломите му от колежа в рамките по стените. И? Открих, че е психиатър, явно смутена обясни Пенни. Психиатрите лекуват лудите хора. И тогава разбрах, че съм малко луда. Учуден и поразен от мисълта, че това недоразумение би могло да продължи още дълго, Джак възкликна. Не, не, не. Мила моя, ти всичко си объркала. Ребека се намеси. Пенни, в повечето случаи психиатрите се занимават с обикновените хора и обикновените им проблеми. Проблеми, каквито всички ние имаме в един или друг момент от живота си. Това са главно емоционални проблеми. Такива са били и твоите. Емоционални проблеми. Пенни я погледна срамежливо и се намръщи. Явно и се искаше да повярва. Занимават се, разбира се, и с някои психически проблеми, продължи Ребека.
но в кабинетите им, сред постоянните им пациенти, рядко може да се види някой наистина, наистина луд. Истински лудите хора са в болници или живеят постоянно в специални заведения. Разбира се. Джак взе ръцете на Пени и ги задържа. Бяха малки, нежни ръце. Деликатността и уязвимостта на 11-годишното момиченце, което се мислеше за пораснало, всичко това разтърси сърцето му. Мила моя, никога не си била луда. Нито пък си се доближавала до лудостта. Колко ужасно е, че си се тревожила за това през цялото време. Момичето премести погледа си към Ребека, после го върна към Джак. Сериозно ли говориш? Сериозно ли много обикновени, нормални хора ходят при психиатрите? Абсолютно, кимна той. Скъпа, животът ти не беше лесен, майка ти умря така млада и аз самият бях така съсипан, че не ти помогнах особено много да го преодолееш. Сигурно. Мисля, че е трябвало да ти обърна повече внимание. Но се чувствах така зле, така безпомощен и загубен, толкова се съжалявах, че просто не можах да помогна и на двама ни, на тебе и на себе си. Затова те изпратих при доктор Ханаби, когато нещо започна да те мъчи. А не защото беше луда. Нужен ти беше човек, с когото да си поговориш, без той да започне да плаче за майка ти, веднага щом ти се разплачеш за нея. Разбираш ли? Да. В очите на Пени блестяха сълзи. Сигурна ли си? Да. Наистина, татко. Сега ми е ясно. Така че трябваше да дойдеш при мене с нощи, когато нещото е било в стаята ти. Особено след като е пробило бейсболната бухалка. Не бих си помислил, че си луда. Нито пък аз, обади се Дейви. Аз никога не съм си мислил, че си луда, Пени. Ти си сигурно най-малко лудият човек, когато познавам. Пени захихика, Джак и Ребека не можаха да сдържат усмивките си, само Дейви не виждаше какво е толкова смешно. Джак много силно прегърна дъщеря си. Целуна я по лицето и по косата. Обичам те, фъстъче. После прегърна Дейви, увери го, че и него обича. Тогава с нежелание погледна отново часовника си. 10:24. Откакто бяха влезли в тухлената сграда и се бяха скрили под голямата стълба, бяха изминали 10 минути. Изглежда не са ни последвали, допусна Ребека. Да не бързаме толкова, предложи той. Да почакаме още няколко минути. 10:25. 10:26. Не му се искаше още да излезе навън и да огледа. Изчака още една минута. 10:27. Накрая вече не можеше да отлага. Измъкна се изпод стълбите. Направи две крачки, сложи ръка на медната брава. И замръзна. Бяха тук. Духовете. Единият се беше закачил за стъклото в средата на вратата. Беше 60 см подобно на черве и нещо с разчленено тяло и навярно 24 кръка. В устата приличаше на риба, овална форма и зъби, разположени далече задвиещите се смучещи устни. Огнените му очи бяха насочени към Джак. Той рязко отмести поглед от горещия бял взор, защото си спомни как очите на гущера почти го бяха хипнотизирали. Зад подобното на черве и нещо предното фуайе гъмжеше от други, различни дяволи, всичките дребни, но толкова невероятно зли и уродливи, че Джак се разтрепери и усети как стомахът му се преобръща. Имаше неща гущери в различни размери и форми. Неща паяци. Неща плъхове. Два от човекоподобните зверове, единият с опашка, другият с нещо като петлю в гребен по главата и през гърба си. Неща кучета. Ръковидни, като котки, змиевидни, като бръмбари, скорпиони и дракони, с зъби и ногти, с шипове, шпори и остри рога, неща. Може би 20. Не. Повече от 20. Поне 30. Пързаляха се и се влачеха по плочките на пода или пълзяха прилепени към стените, отивните им езици непрекъснато се стрелваха и протягаха зъбите, се триеха и скърцаха, очите светеха. Удивен и отвратен, Джак дръпна ръка от медната брава. Обърна се към Ребека и децата. Открили са ни. Тук са. Хайде. Трябва да се махаме. Бързо. Преди да е станало късно. Измъкнаха се изпод стълбите. Видяха нещото черве и на вратата и глутницата в фуайето зад него. Ребека и Пени се взираха в множеството адови изчадия, без да продумат, и двете вече нямаше защо, или не можеха, да пищят. Дейви бе единственият, който изписка. Притисна се към ръката на Джак. Трябва вече да са влезли в сградата. В стените, посочи Ребека. Всички обърнаха глави към решетките на отоплението в коридора. Как ще излезем? Попита Пени. Как наистина?
За миг никой не проговори. В фоайето други същества се бяха присъединили към нещото черве и върху стъклото на междинната врата. Дали има заден вход? Зачуди се Ребека. Сигурно, отвърна Джак. Но ако има, тия неща ще ни чакат и там. Нова пауза. Мълчанието потискаше и плашеше, като натрупаната неизразходвана енергия в острието на заредена гилотина. Тогава сме в капан, заключи Пени. Джак усети как сърцето му тупка. Това го свести. Мисли. Татко, не ги оставяй да ме хванат, моля ти се не ги оставяй, отчаяно проплака Дейви. Джак погледна към асансьора, който беше срещу стълбите. Зачуди се дали дяволите вече са отишли в асансьорната шахта. Дали вратите на асансьора нямаше изведнъж да се отворят и оттам да излезе вълна от съскаща, ръмжаща, штракаща смърт? Мисли. Грабна ръката на Дейви и тръгна към стълбите. Ребека ги последва заедно с Пени и попита. Къде отиваш? Насам. Тръгнаха по стъпалата към втория етаж. Но ако са в стените, те ще бъдат из цялата сграда, обади се Пени. Бързо, беше единственият отговор на Джак. Той ги поведе по стъпалата с бързи крачки. В апартамента на Карвър Хамптън над магазина му в Харлем бяха запалени всички лампи. Абажурите, лампите за четене, настолното осветление, всичко блестеше, нито една стая не бе оставена на сенките. В няколкото тъмни ъгъла, до които не достигаше светлина, бяха запалени свещи, много от тях стояха изправени в чинии, тигани и форми за кейкове. Карвър седеше край прозореца на малката кухненска маса, силните му кафяви ръце бяха сключени около чаша уиски. Взираше се в падащия сняг и от време на време отпиваше от питието си. Кухнята имаше неоново осветление. И над печката гореше кружка. Запалено бе и над умивалника. Близо до него на масата имаше кутийки кибрит и три кутии с свещи, да не би от бурята да спре токът. Тази нощ мрак не трябваше да има. Из града сновяха чудовищни неща. Те се хранеха от мрака. Макар че нощните пътници не бяха изпратени по Дир Карвър, той ги усещаше от бурните улици, дебнеха плячка, бяха гладни, излъчваха осезаемо зло, чистото и върховно зло на древните. Пуснатите сега из улиците същества имаха такова противно и неописуемо присъствие, че не можеха да останат незабелязани от човек с силата на Карвър. За човек, надарен с способността да открива нахлуването на извънземни сили, самото им съществуване бе непоносимо опъване на нервите, на душата. Приемаше, че са адските посланици на Лавел, заети с задачата брутално да унищожат фамилията Карамаза. Доколкото той знаеше, в Нью-Йорк нямаше друг бокор, който би се умял да привика такива същества от подземния свят. Отпи от уискито си. Искаше да се напие като свиня. Но не беше голям пияч. Освен това точно тази нощ трябваше да бъде на штрек, да се владее напълно. Затова си позволи само няколко глътчици. Портите са били отворени. Самите порти на ада. Само малко. Резето едва е било изтеглено. И като прилагаше огромната си сила на бокор, Лавел удържаше портите под напора на демоничните същества, които искаха да излязат. Карвър усещаше всичко това по въздушните течения, по невидимите и беззвучни приливи от благотворни и зли енергии, които прииждаха и се носеха над огромния град. Отварянето на портите беше изключително опасна стъпка. Малцина са бокорите, които можеха да го направят. И от тях още по-малко биха събрали смелост за такова нещо. Тъй като Лавел очевидно беше един от най-силните бокори, които някога са рисували Уеле, имаше сериозни основания да се вярва, че той ще се умее да запази контрола върху портите и че когато унищожи фамилията Карамаза, ще се умее да върне обратно съществата, които е извел от ада. Но ако загубеше контрола дори за миг, тогава Господ да ни е на помощ, помисли си Карвър. Ако той ни помогне, ако той може да ни помогне. Порив на вятъра се блъсна с ураганна сила в сградата и зави в корнизите й. Прозорецът пред Карвър задрънча, като че ли нещо повече от вятъра бе застанало отвън и искаше да го хване. Въртящо се множество снежинки се опря в стъклото. Невероятно, но тези стотици и стотици спрени и трепкащи парченца сняг като че ли образуваха лице, което се хилеше и мръщеше на Карвър. Макар че вятърът пуфтеше, удряше, сменяше посоката си и пак се връщаше, невероятното лице не се разпадаше и не се разнасяше от вятъра, висеше там, съвсем близо до рамката, неподвижно, като нарисувано. Карвър сведе очи. След малко вятърът поутихна.
Когато воят му накрая се превърна в стенание, той отново погледна. Снежното лице бе изчезнало. Отпи от чашата си. Уискито не го стопляше. Тази нощ нищо не можеше да го стопли. Едната причина да иска да се напие беше чувството за вина. Вина изпитваше, защото бе отказал да помогне повече на лейтенант Досън. Това беше грешка. Положението бе така бедствено, че не биваше да мисли единствено за себе си. Все пак портите бяха отворени. Светът бе изправен пред прага на Армагедон звезда, и то само заради Бокор, тласкан от самолюбие, гордост и неутолима кръвожадност, който бе готов да поеме всеки риск, колкото и глупав да е той, за да уреди свой личен въпрос. В такива времена Хунгонът има определени задължения. Тъкмо сега трябваше да прояви смелост. Вината го тормозеше и защото непрестанно си спомняше за среднощната черна змия, изпратена му от Лавел, а измъчван от тази картина, той не можеше да събере необходимата смелост, за да изпълни задължението си. Звезда Армагедон, предсказаната от Библията последна битка между силите на доброто и злото, б. П. Р. Дори и да се осмелеше да се напие, той щеше да продължи да носи бремето на вината си. То бе прекалено тежко, огромно, за да се преодолее само с пиене. Затова сега той пиеше с надеждата да си даде кураж. За уискито бе характерно, че в умерени количества може да превърне в герои хората, които при други обстоятелства са само палячовци. Трябваше да събере смелост и да се обади на лейтенант Досън, да му каже: «Искам да помогна». По-вероятно бе обаче Лавел да го унищожи, защото се е намесил. А каквато и смърт да избереше Лавел, тя нямаше да бъде приятна. Отпи от уискито си. Погледна към телефона на отсрещната стена. Обади се на Досън, казваше си. Не можеше да се помръдне. Погледна към нощната виелица отвън. Потрепери. 4. Задъхани, Джак, Ребека и децата стигнаха площадката на четвъртия етаж в тухлената сграда. Джак погледна по стъпалата, откъдето бяха дошли. За сега нищо не ги преследваше. Разбира се, нещо би могло да се подаде всеки миг от стените. Целият проклет свят се бе превърнал в панаирджийска зала. Коридорът водеше към 4 апартамента. Джак ги преведе по край всички тях, без да чука и без да звъни някъде. От тук нямаше да дойде помощ. Тези хора не можеха да направят нищо за тях. Трябваше да разчитат само на себе си. В края на коридора имаше врата без табела. Джак се молеше да е това, за което я мислеше. Натисна бравата. Отсам беше отключена. Отвори я предпазливо, защото се боеше да не би духовете да ги чакат от другата страна. Тъмнина. Нищо не се втурна към него. Опипа заключа на осветлението, като наполовина очакваше да докосне нещо гадно. Но не. Нямаше духове. Само ключ. Клик. Да, ето за какво се бе надявал. Последно стълбище, значително по-стръмно и по-тясно от 8-те участъка, които вече бяха извървели, водеше към залостена врата. Хайде, поткани ги той. Без да му задават въпроси, Дейви, Пен и Ребека го последваха шумно по стъпалата. Бяха уморени, но все още достатъчно уплашени, за да не забавят ход. Вратата най-горе имаше две резета и бе укрепена с желязна подпора. През покрива тук явно не можеше да влезе крадец. Джак дръпна двете резета, вдигна подпората и я подпря отстрани. Вятърът се опитваше да задържи вратата затворена. Джак я натисна с рамо и тогава вятърът я подхвана, вместо да бута, я издърпа, отскубна я от него и я запрати навън с такава сила, че тя силно се трясна във външната стена. Прекрачи прага и излезе на гладкия покрив. Тук горе, бурята бе жив организъм. С лъвска ярост тя изскачаше от нощта, минаваше перилото, ревеше, смъркаше и хъркаше. Дръпна пълтото на Джак. Изправи напълно косата му, после я залепи за главата и пак я изправи. Дъхна в лицето му следения си дъх, плъзна с студени пръсти под яката на пълтото му. Джак премина към края на покрива, който бе най-близо до съседната тухлена сграда. Назъбеното перило бе високо до кръста му. Опря се на него и огледа мястото. Както бе очаквал, пролуката между двете сгради беше само около 1,20 м. Ребека и децата дойдоха при него и той им каза: «Ще го пресечем». «По какво ще минем?» попита Ребека. «Наоколо трябва да има нещо, което да ни свърши работа». Обърна се и проучи покрива, който не беше съвсем тъмен. Всъщност имаше някакво лунно сияние заради блестящата снежна покривка.
Доколкото виждаше, нямаше разхвърляни дъски или нещо друго, което би могло да послужи за мост между двете сгради. Изтича до горната част на асансьора и огледа пристройката от двете страни, провери и в малкото помещение при горния край на стълбите, но не откри нищо. Може би имаше нещо полезно под снежната покривка, но нямаше как да го открие, без първо да разрови целия покрив. Върна се при Ребека и децата. Пени и Дейви бяха клекнали до перилото, което до някъде ги пазеше от хапещия вятър, но Ребека се изправи да го посрещне. «Трябва да скачаме», реши той. «Какво?» «Отсреща. Трябва да скочим отсреща». «Не можем», отсече тя. «Съвсем малко над метъре. Но няма откъде да се засилим. И не е нужно. Съвсем малко разстояние е. Ще трябва да се изправим на тази стеничка», посочи тя перилото, «и да скочим оттам». «Да. В този вятър поне един от нас ще загуби равновесие още преди да скочи, ще го духне някой внезапен пристъп на вятъра и ще падне долу. Ще успеем». Джок се опитваше по някакъв начин да ги зарази с собствения си ентусиазъм. Тя поклати глава. Косата й влезе в очите. Отметна я. «Ако имаме късмет, може би ти и аз ще го направим. Може би. Но не и децата». «Добре. Значи един от нас ще скочи на другия покрив, а другият ще остане тук и ще си подадем децата, от тук натам. Ще си ги подадем над пролуката». «Да. На 20 метрова височина. Не е чак толкова опасно». Искаше му се да си вярва. «От тези два покрива ние можем да се пресегнем и да си допрем ръцете». «Да си допрем ръцете е едно. Но да прехвърлим нещо тежко като дете. Аз ще се убедя, че ти си ги хванала здраво преди да ги пусна. А ти можеш да ги издърпаш, можеш да се опреш на онова перило. Не е страшно. Пени вече е доста едро момиче. Не чак толкова. Ще се оправим. Но... Ребека, тези неща са в сградата, право под краката ни и ни търсят в този миг. Кой ще е пръв?» Кимна тя. «Ти. Боже, благодаря ти. Мога да ти помогна да се качиш на стеничката и да те придържам там до секунда преди да скочиш. Така почти няма да имаш възможност да изгубиш равновесие и да паднеш. Но след като аз се прехвърля и си подадем децата, кой ще помогне на тебе да се качиш и ще пази равновесието ти? Остави аз да се тревожа за това, когато му дойде времето». Вятърът фучеше като товарен влак по покрива. 5. Снегът не се задържаше върху ламаринената барака в задната част на двора на Лавел. Падащите снежинки се топяха още щом докоснеха покрива и стените на малката барака. От подветрената страна на покрива се виеха струйки пара, достигаха до виелицата и след това се загубваха. В самата барака бе задушно и горещо. Нищо не се движеше освен сенките. Излизащата от дупката в пода неравномерно пулсираща оранжева светлина беше малко по-ярка от преди. Трептенето и караше сенките да играят и затова всеки неодушевен предмет върху пръстения пот сякаш се движеше. Студеният нощен въздух не беше единственото нещо, което не успяваше да проникне през тези ламаринени стени. Дори писъците и стенанията на бурята тук не се чуваха. Атмосферата в бараката бе неестествена, тайнствена и тревожна, като че ли помещението бе изведено от нормалното време и пространство и сега висеше в пустотата. Единственият звук идеше от дълбините на ямата. Беше далечно съскане, мърморене, шепот и ръмжене, като 10 000 гласа, долитащи отдалече, като рев на тълпа, заглушен от разстоянието. Сърдита тълпа. Изведнъж звукът се усили. Не особено. Само малко. В същия миг оранжевата светлина засвети по-ярко от всякога досега. Не особено. Само малко по-ярко. Беше като че ли вратите към пещ, и без това открехнати, се бяха отворили още няколко сантиметра. Вътрешността на бараката също се позатопли. Слабият мирис на сяра се усили. И нещо странно стана с дупката сред пода. Навсякъде по обиколката и отломки пръст се откачаха и падаха навътре, далече от ръба, и се загубваха из тайнствената светлина от дъното. Както и нарастването в яркостта на светлината, така и тези промени в ръба на дупката не бяха големи, а незначителни количествени промени. Диаметърът се увеличи с не повече от 2 см. Пръстта престана да пада. Ръбът се стабилизира. В бараката отново всичко бе напълно неподвижно. Само ямата сега бе по-голяма. 6. Стеничката с перилото бе широка 25 см. На Ребека изглеждаше не по-широка от опънато въже. Поне не беше заледена.
Вятърът не оставяше снегът да навали върху тясната повърхност, пазеше я чиста и суха. Ребека се закрепи с помощта на Джак върху стеничката в полуприведена поза. Вятърът я клатеше и тя бе убедена, че щеше да е паднала, ако го нямаше Джак. Опита се да пренебрегне вятъра и хапещия сняг, който будеше откритото й лице, не обръщаше внимание и на пропастта пред себе си, насочваше очите и ума си само към покрива на съседната сграда. Трябваше да скочи достатъчно далече, за да премине от срещното перило преди да се приземи на покрива. Ако скокът ти се окажеше по-къс и се озовеше върху високата до кръста стеничка, върху тази жалка каменна лента, щеше да загуби равновесие за миг, дори и да се приземеше на двата си кръка. В този миг на най-голяма уязвимост вятърът щеше да я грабне и тя би паднала, или напред, върху покрива, или назад, в пространството между двете сгради. Дори не си позволяваше да си помисли за тази възможност и не гледаше надолу. Стегна мускулите си, опря ръце до тялото си и извика. Сега. Джак я пусна и тя скочи в нощта, вятъра и шибащия сняг. Усети, вече във въздуха, че не се е изтласкала достатъчно силно, знаеше, че няма да стигне до другия покрив, знаеше, че ще се блъсне в стеничката, знаеше, че ще падне назад, знаеше, че ще умре. Но онова, което знаеше, че ще се случи, не стана. Подмина перилото и стигна покрива. Краката й се хлъзнаха и тя падна по гръб, достатъчно силно, за да я заболи, но не чак да си счупи някоя кост. Когато се изправи, видя порутен гълъбарник. Гледането на гълъби не беше нито често срещано, нито необикновено в тази част на града. Всъщност, този гълъбарник бе по-малък от повечето, нямаше и 2 метра. Един поглед и стигаше, за да прецени, че този тук не бе използван от години. Беше толкова остарял и разнебитен, че скоро кафе щеше да се превърне в купчина смет. Извика на Джак, който я гледаше от другата сграда. Мисля, че може би открих мост. С ясно съзнание, че времето тече много бързо, тя изтърси снега от покрива на кафеза и видя, че изглежда бе направен от 6 единични двуметрови дъски от 3 см шперплът. Това бе дори по-добре, отколкото бе предполагала, нямаше да се занимава с 2-3 отделни парчета. Шпетплатът бе боядисван многократно в течение на годините и боята го бе предпазила, след като гълъбарникът е бил зарязан и повече не са го поддържали. Изглеждаше достатъчно як, за да издържи децата и дори Джак. Плоскостта бе свободна от едната страна, което много я улесняваше. След като изтърси и останалия сняг от покрива на кафеза, тя го хвана от към свободната страна и дръпна дъската нагоре и към себе си. Част от пироните изскочиха заедно с дървото, други се отчупиха, защото явно бяха много ръждясали. След няколко секунди бе освободила целия шперплът. Довлачи го до перилото. Ако се опиташе да го прехвърли през стеничката, вятърът щеше да го подхване, да духне в него като в платно, да го повдигне, да го изтръгне от ръцете и да го запрати като хвърчило сред бурята. Трябваше да изчака затишие. То дойде доста бързо и тя подхвана шперплата, закрепи го върху перилото и го плъзна към протегнатите ръце на Джак. След миг, когато вятърът отново задуха, те бяха наместили моста си. Сега, като го държаха двамата, можеха да го притискат към мястото му, дори и да попадне в средата на въздушно течение. Пени първа извървя краткото разстояние, за да покаже на Дейви колко е лесно. Беше легнала по корем, стискаше с ръце краищата на градата и се изтласкваше напред. Убеден, че това може да стане, Дейви успешно мина след нея. Джак мина последен. Когато стъпи върху моста, отзад естествено не остана никой, който да придържа края му. Тежестта му обаче задържа шпертплата на място и той спокойно отскочи от него при поредното затишие на вятъра. После заедно с Ребека издърпа дъската обратно на покрива. А сега? Попита тя. Само една сграда не ни стига, отвърна той. Трябва повече да се отдалечим от тях. С помощта на шпертплата прекосиха пролуките между втората и третата сграда, минаха от третия покрив на четвъртия, а после от четвъртия на петия. Следващата сграда вече беше 10-12 етажа по-висока. Прескачането им от покрив на покрив бе приключило, което не беше лошо, тъй като ръцете им бяха започнали да ги болят от вдигането на тежката шперплатова дъска. Ребека се беше навела от края на четвъртата тухлена сграда и бе погледнала към алеята, 4 етажа под тях. Там имаше известна светлина, улични лампи от двете страни на сградата и още една в средата, плюс отраженията от прозорците на целия първи етаж.
Не видя духове из алеята, нито каквото и да е живо същество, само сняг на наноси и купчини, преспи, завъртани от кратки течения. Снегът по слабо фосфоресциращите улици приличаше на пелерини на призраци, впуснали се пред вятъра. Може би имаше духове, свити някъде из сенките, макар че не и се вярваше, защото не забеляза никакви светещи очи. Черна, желязна, извита, пожарна стълба се спускаше на зигзаг по край задната стена на сградата. Джак се спусна първи, като на всяка площадка изчакваше Пени и Дейви. Беше готов да смекчи удар, ако някой от тях се подхлъзнеше по студените, покрити с сняг, понякога и заледени стъпала. Ребека се спусна последна от покрива. На всяка площадка се спираше и оглеждаше алеята, всеки път очакваше да види странни, заплашителни същества да скачат през снега към долния край на пожарната стълба. И всеки път не виждаше нищо. Обърнаха се надясно, когато всички слязоха на алеята, отдалечиха се от тухлените жилищни сгради и се затичаха с всички сили към страничната улица. Вече бяха обърнали бяга си в бързо ходене, когато се отклониха от Трето авеню и се насочиха към центъра на града. Нищо не ги преследваше. Нищо не се показваше от тъмните входове, които подминаваха. За сега изглеждаха в безопасност. Нещо повече. Изглежда целият огромен град им принадлежеше, като че ли бяха единствените четирима оцелели след деня на страшния съд. Ребека никога не бе виждала такъв силен сняг. Разярената, шибаща и удряща буря подхождаше повече на откритите полярни площи отколкото на Ню Йорк. Лицето й бе изтръпнало и очите сълзяха, от постоянната борба да се задържи на крака я болеше всяка става и всеки мускул в тялото. На две трети от пътя към Лексингтън авеню Дейви се препъна, падна и просто не можа вече да събере сили, за да продължи сам. Джак го взе на ръце. На вид Пени също бе изтощена до крайна степен. Скоро щеше да се наложи Ребека да поеме Дейви, а Джак да вдигне Пени. А докъде и с каква скорост можеха да очакват да се придвижат при тези обстоятелства? До не особено далече. И не кой знае колко бързо. Трябваше им да открият превозно средство в следващите няколко минути. Достигнаха булеварда и Джак ги отведе до голяма стоманена решетка сред настилката, от която излизаха облаци пара. Беше излаз за проветрение на някакъв подземен тунел, най-вероятно от метрото. Джак свали Дейви долу и момчето се задържа на крака. Явно щеше да се наложи пак да го носят, когато тръгнеха. Изглеждаше ужасно, личицето му бе изпито, измъчено и много бледо, имаше огромни тъмни кръгове под очите си. Сърцето на Ребека се сви заради него, искаше и се да може да направи нещо, за да го накара да се чувства по-добре, но и тя самата не се чувстваше кой знае колко блестящо. Нощта бе прекалено студена, а въздухът от решетката не беше достатъчно топъл, за да загрее Ребека, която стоеше в края на решетката и оставяше вятъра да отвява лошата миризма. Имаше обаче поне някаква илюзия за топлина, а в момента и само илюзията бе достатъчно окуражаваща. Ребека се обърна към Пени. «Ти как си, мила?» «Добре съм», отвърна момичето, макар че изглеждаше изтощено. «Само се тревожа за Дейви». Издръжливостта и смелостта на момичето изумиха Ребека. «Трябва да се доберем до кола, свираме не Джак. Ще чувствам, че сме в безопасност, само ако сме в кола и се движим, не могат да се доберат до нас, когато сме в движение. Иша, ще бъде топла в колата», добави Дейви. Но единствените коли по улицата бяха спрените до бордюра, които не можеха да се достигнат заради снежната стена, натрупана от снегорините, която още не беше махната. А ако е имало изоставени коли в средата на улицата, те вече са били отнесени от аварийните служби. Наоколо сега не се виждаха никакви работници. Нямаше и снегорини. Дори и да откриехме някъде тук кола, която не е затънала, замисли се Ребека, едва ли на нея ще има ключове или пък вериги за сняг на гумите. Аз не говорех за тези коли, обясни Джак. Но ако намерим телефонен автомат и се обадим до участъка, бихме могли да ги помолим да ни изпратят служебна кола. Онова там не е ли телефон? Пени посочи от другата страна на широкия булевард. Снегът е толкова дебел, че не мога да бъда сигурен. Джак се взираше натам. Може да е телефон. Тогава да отидем да видим, предложи Ребека. Още докато говореха, между две от стоманените прегради на решетката се подаде малка ръка с остри ногти. Дейви я видя пръв, извика и отстъпи от издигащата се пара. Ръка на дух. И още една, която задраска по ботуша на Ребека.
Тя я настъпи, видя светещите сребърно-бели очи в тъмнината под решетката и отскочи назад. Появи се трета ръка и четвърта. Пени и Джок също се махнаха. Изведнъж цялата стоманена решетка издрънча в кръглия си улей, вдигна се в единия край и отново падна, но веднага се повдигна отново, този път 3-4 см, подскочи и издрънча отново. Глутницата отдолу се опитваше да се измъкне от тунела. Макар че решетката беше голяма и изключително тежка, Ребека бе сигурна, че съществата отдолу ще успеят да я разместят и ще се измъкнат от мрака и парата. Джок навярно мислеше същото, защото вдигна Дейви и побегна. Ребека хвана ръката на Пени и се завтече след него сред виелицата на улицата. Не се движеха обаче достатъчно бързо, изобщо не се движеха както трябва. Никой не смееше да се обърне. Пред тях, в далечната страна на отделното улично платно, един джип се показа от завоя, гумите му се въртяха съвсем леко в снега. Имаше отличителните знаци на градската служба по поддържане на улиците. Джок, Ребека и децата се бяха насочили към центъра, а джипът отиваше в обратната посока. Джок забърза през булеварда, пресече разделителната полоса и се насочи към най-дясното платно, като се опитваше да стигне там преди джипа. Ребека и Пени го последваха. Ако шофьорът ги бе забелязал, това по нищо не пролича. Не забави ход. Ребека махаше силно с ръце, докато тичаше, а Пени викаше. Ребека също започна да вика, присъедини се и Джок, всички закрещяха като луди, защото джипът беше единствената им надежда да се измъкнат. 7. На масата в ярко осветената кухня над Рада Карвърхамптън си нареди няколко пасианса. Надяваше се картите да му помогнат да откъсне мислите си от злото, което сега вилнееше в зимната нощ, да може чрез тях по-лесно преодолее чувството си за вина и срам, че не е направил нищо, за да спре злото, да не може то да прави каквото си иска в света. Но пасиансът не му помогна. Продължаваше да гледа през прозореца до масата, усещаше нещо неописуемо в мрака отвън. Вината му нарастваше вместо да отслабне, тя измъчваше съвестта му. Той беше хунгон в края на краищата. Имаше определени задължения. Не можеше да отмине току-така това чудовищно зло. Подяволите. Опита се да гледа телевизия. Куинси. Джок Клъгман крещеше на глупавите си началници, бореше се за справедливостта, демонстрираше чувство за обществена отговорност, по-голямо от чувството на майка Тереза, иначе се държеше повече като супермен отколкото като съдебен медик. В династия група богаташи се държаха по най-разгулен и порочен начин, в стил Макиавели, и Карвър си зададе същия въпрос, който винаги му хрумваше, когато имаше нещастието да погледа за няколко минути династия, дала си ли някоя от сродните с тях серии. Ако истинските богати хора в истинския свят са така обладани от мисълта за секс, отмъщение, удари в гърба и от дребната ревност, как който и да е от тях изобщо някога е имал времето и ума да забогатее? Изключи телевизора. Той беше хунгон. Имаше определени задължения. Избра си една книга от библиотечката в хола, нов роман от Елмор Ленард, и макар че бе голям почитател на Ленард, макар че никой не пишеше така напрегнато като Ленард, сега не можа да се съсредоточи. Прочете две страници, не запомни нито една дума и върна книгата в библиотечката. Той беше хунгон. Върна се в кухнята, отиде до телефона. Поколеба се още с ръка върху него. Погледна към прозореца. Потрепна, защото гигантската нощ изглеждаше така демонично жива. Вдигна слушалката. За миг се заслуша в сигнала. Служебният и домашният телефон на лейтенант Досън бяха записани на парче вестник до апарата. Известно време остана загледан в домашния номер. Накрая го набра. Звънна няколко пъти и се канеше да се откаже, когато от другата страна вдигнаха слушалката. Но никой не се обади. Ало? Без отговор. Има ли някой там? Без отговор. В началото си помисли, че всъщност не се е свързал с дома на Досън, че има някаква повреда по линията. Тък му се канеше да затвори, когато бе обладан отново ужасяващо чувство. Усети присъствието на злото от другата страна, изключително зложелателно същество, чиято ужасна енергия се лееше по телефонната жица. Плувна в пот. Почувства се омърсен. Сърцето му лудо заби. Стомахът му се преобърна, прилуша му. Трясна слушалката. Изтри мокрите си ръце в панталона. Все още се чувстваше омърсен, просто защото бе държал слушалката, която временно го бе свързала с звяра в апартамента на Досън.
Отиде до умивалника и старателно изплакна ръце. Нещото в апартамента на Досън бе явно едно от съществата, които Лавел бе призовал да извършат мръсната му работа. Но какво правеше там? Какво означаваше това? Толкова лут ли беше Лавел, че да насочи силите на мрака не само към фамилията Карамаза, а и към самата полиция, която разследва убийствата? Ако нещо се случи на лейтенант Досън, помисли си Хамптън, аз ще съм виновен, защото му отказах помощта си. Докато триеше студената пот от челото и врата си с салфетка, той се замисли за възможностите си и се опита да реши какво да направи сега. 8. Имаше само двама души в джипа на градската служба по поддържане на улиците, така че за Пени, Дейви, Ребека и Джак имаше много място. Шофьорът беше щастлив на вид човек с червендалесто лице, с плескан нос и големи уши, каза, че името му е Бърт. Внимателно разгледа полицейската карта на Джак, увери се, че истинска и с радост се постави на тяхно разположение, обърна джипа, за да ги откара до участъка, откъдето можеха да си вземат друга кола. Купето на джипа беше прекрасно, топло и сухо. Джак изпита облегчение, когато вратите се затвориха плътно и колата потегли. Но тъкмо когато правеха обратен завой в средата на пустия булевард, колегата на Бърт, луничав младеж на име Лио, видя нещо, което се движеше през снега и се приближаваше към тях от другата страна на улицата. «Хей, Бърт, почакай малко», викна той. «Това там котка ли е?» «Какво ако е котка?» попита Бърт. «Не би трябвало да е навън в такова време. Котките си ходят по всяко време», махна с ръка Бърт. «Ти си падаш по тях, би трябвало да знаеш колко са независими. Но тя ще умре от студ там», продължаваше Лио. Докато джипът завършваше обратния си завой и Бърт забави ход, за да провери прав ли е Лио, Джак погледна през страничния прозорец към тъмното очертание, което скачаше през снега, движеше се с грацията на котка. По-назад в бурята, може би само след няколко пласта от падащия сняг, може би имаше други неща, които идваха насам. Възможно бе да и цялата глутница, готова вече за смъртоносния си удар, макар че бе трудно да се каже. Първият от духовете обаче, подобното на котка нещо, което бе привлякло вниманието на Лио, несъмнено бе там, само на десетина метра от колата, и се приближаваше бързо. «Спри за малко», помоли се Лио. «Чакай да сляза и да помогна на животинчето да се измъкне». «Не», извика Джак. «Махайте се от тук, подяволите. Това не ви е някаква идиотска котка». Бърт очуден изгледа Джак през рамо. Пени започна да крещи същото нещо отново и отново, а Дейви се присъедини към нея. «Не ги пускайте, не ги пускайте тук, не ги пускайте!» Лио опря лице до прозореца и се съгласи. «Прав сте. Това не е никаква котка. Карай!» викна Джак. Нещото подскочи и се блъсна в страничния прозорец пред лицето на Лио. Стъклото се напука, но издържа. Лио хлъцна, изправи се и се обърна към Бърт. Бърт даде газ и гумите за миг забуксуваха. Противното нещо котка се бе прилепило към напуканото стъкло. Пени и Дейви крещяха. Ребека се опита да закрие съществото от тях. То ги изучаваше с огнени очи. Джак почти усещаше топлината на нечовешкия взор. Искаше да изпразни пистолета си в нещото, да сложи шест куршума в него, макар да знаеше, че не може да го убие. Гумите спряха да буксуват и джипът потегли, като се наклони и потрепери. Бърт държеше волана с едната си ръка, а с другата се мъчеше да избута Лио от себе си, но Лио нямаше намерение да се приближи и сантиметър към напукания прозорец, за който се бе закрепило нещото котка. Духът облиза стъклото с черния си език. Джипът се наклони към разделителната полоса в средата на булеварда и поднесе. «Подяволите, не го изпускайте!» изкрещя Джак. «Не мога да карам с него в скута си», оплака се Бърт. Той заби лакът в ребрата на Лио, достатъчно силно, за да направи онова, което не бе постигнал досега с подпиране и натискане. Лио се помести, макар и не много. Нещото котка му се хилеше. Проблесна двойна ред остри зъби. Бърт успя да спре пързалящия се джип малко преди да се удари в мантинелата. След като го овладя, той отново даде газ. Моторът изрева. Край тях се разлетя сняг. Лио издаваше странни нечленоразделни звуци, децата плачеха, а Бърт по някаква причина започна да натиска клаксона, като че ли си мислеше, че може да оплаши нещото и да го принуди да избяга. Джак срещна погледа на Ребека. Чудеше се дали и неговите очи са мрачни като нейните.
Накрая духът изпусна стъклото и се прекатури по снежния булевард. Слава Богу, въздъхна Лио и се отпусна в своя ъгъл на предната седалка. Джак се обърна и погледна през задното стъкло. От мелотата на бурята се показваха други тъмни зверове. Скачаха след джипа, но не можеха да го настигнат и бързо изоставаха. Изчезнаха. Но бяха още там. Някъде. Навсякъде. 9. Бараката. Горещият сух въздух. Вонята на ада. Оранжевата светлина отново стана по-ярка от преди, не много, само малко, и същевременно въздухът също стана по-горещ, а шумовете от камямата по-силни и по-сърдити, макар че още приличаха повече на шепот отколкото на вик. Земята около дупката отново сама се зарони, откъсна се от ръба, падна към дъното и изчезна в пулсиращото оранжево сияние. Диаметърът се бе увеличил с повече от 5 см преди земята отново да се успокои. А ямата беше по-голяма,